искаш ли да си генгста, генгста? Можеш ли да си генгста, генгста? Трябва ли да си генгста, генгста? Ни не сме генгста, генгста. Този път се надяваме да не ни спре тока. Дай да не спре тока, да искаме. Ще направим един последен сигурно инстат драфт. Мислиме да затворим този сезон. Не се знае, де? Нищо не се знае, но това се намерява за сега. Защото той е така един месец, като излезе on paper, ще излезе и онлайн, така че... Да, бе. Да, ще бъде някакво сами, ще ви мога да правим нещо друго между време. Някакъв силт, не моля да въртне, бе? Сил, ти не искат сил, то няма смисъл. Полезли с Меджика, май нищо не се случва тази седмица. Имаш някакво гъпата, младия спечели. Гъпата, да, те спитнаха на финала с Миро и там после се разбрах, че отидват и там Миро кипна някаква река Дези. Фарабата, Ангел спечели лигата, Джуката е втори, поздравление и за двамата. Да, Ангел спечели лигата, Джуката е втори, пък също така. Стария има рожден ден днеска. Да, поздравление за Стария и за Голфадъра. И за Голфадъра, който е младия. Тая комбинация е млада. Да. Всичко най-добро на тях. Живи и здрави. Те са фенове, сигурно. Големи фенове са GGP, аз съм сигурен, че ги гледат. Стари фенове са и млади. Освен това искаме да кажем на Стария, че в четвъртък ще пада много. О, да, ще пада много. Това, че има рожден ден, още няма да го извинява и още няма да го жаним. Просто той става той като брат Фидел ще стане в един момент. Да, малко стари, че да, обаче пък за сметка на това ще има 300 последователни мача в нашия отбор. Трима нещо, то се е като него. Ще видим какво ще стане за сега. Този път няма сме човек по-малко, надяваме се. Е, дано, сега стига някой да не умре между времено. От контузия се завръща с те. Да, не, то той ще гаме обезболяващи инжекции. Обезболяващи инжекции ли ще? На такова. Ще му замразиме там краката, каквото трябва. Не би какво да прави. Той е младия Гатузо, той руши играта. И на противника, и нашата. И нашата. Всяка игра руши. А между време, аз сега ще ви покажа. След гъпътато направихме един драфт, на който аз печелих със ето това чудо. Това дека, който има 5, 1 и 2 дропове и 7, 5 и 6 дропове. И има чали се в него. Общо взето убивах с и Микелос, нали. Убивах с на 6 ход булси от по 2 ти кричера и после Микелос. И след това тегля 3 и гемам 3 с чайс, нещо такова. Обаче това е най-жалкият дек на Светлиц, с който съм бил между другото. Има два такива вампира, ето гемат лайф, плюс чайс съм успял да го флипна обаче. Ех! Дева. Имам го демона и... А това фоли е, бе? Няма фоли. Няма фоли. Yeah, явно започваме, да видим какво отваряме. Отваряме... Месенджер. Вълк. Варло. Спирит. Пламен Марков. Да, какво ще вземе тук? Мито Месенджер як ли е? Мито Месенджер е... Май не е як. Месенджер е толкова як, колкото и вълка според мен. Защото той те форсва да си яко черно, пък това те форсва да си два цвета, така или иначе. Марко, тук от анконите и от Рера няма празнуват. Да, бе, всички ти си яки. Ама аз викам да вземем Месенджер все пак. Той е единствената черна карта тук в бустера. Ще вземе Пламен Марков. Еми, само ни бият с него, бате. Еми, аре, пак. Защото гледай. Сега пак ще ни бият, да. Ма не, гледай какво се случва. Той е то, червен, това е зелено. Червено, това е червено, това е червено. В смисъл, то бустер е зелен и червен. Има една бяла макар, че то спидите е много силен, брат. Да, има една синя, една бяла карта и останали са червени и зелени. По-добре ги пуснем там, да се оправят хората, пък ако не го играме, е шанс за нас. Ако не го играме, поне има някакви такива тикет. Не вярвам, че към бъдеще, онлайн са лифтини. Тоест това, както има куп драфт, сега ни случи как се плакат тия чуждестранните подкастери, как... Импостери? Да. Само се мисля, че спояки от GGP, но не са. Да, те не са, те са крачка за нас. Какво слушаме? Квартални братя ли слушаме? Квартални братя в Истин Стат Разпад. Тези, че както има куп драфт, просто всички бустери стане супер ефини. И така нататък. Еми тук... Имаме Бърдън, имаме Лейк Денсър. И някакви други бели карти. Предлагам... Да, дървото яли ли сме го? Това дърво не съм го ял до сега, между другото. Това дърво съм го ял и не прави нищо. Е, ясно това. Да, между другото работи само с Фида пак. Само с това работа. Но тук според мен избора е ясен. Да, Лейк Денсър, който е избора. Мисля, той е як, че не е чак толкова як. Не е край на света, но... Но поне е черен, ако не друго. Сега тук, ако не вземе него, трябва да вземе Бърдена. Няма смисъл да вземе Бърдена. Абе, има смисъл. Да, има, ама Лейк Денсър, сега stick to the point. Абе, взимаме си сега. Не се надяваме, че... А то също видим, че три черно ще имаме идеи на трети ход.
Просто е така for the heck of it. Да, може просто да направим моно-черен дека. Може да направим бяло-черно, бате, което работи по принцип. Е, бяло-черното е да се сдвоните бели и троните черни, малко сложно ще стане. Е, после катара няма го вземе за Midnight Guard, който е супер силен, братле. Е, да, сега ще видим. Ако се върне някой да едите карти, тук 100% трябва да влезем бяло след това, защото и трите са носени. Не носени, но тази е прилична. Тук няма лех карти, има... Ще видим какво ще стане. Кантра леш. А, капитан мисля, че я. Ама не, има го учи. Еми да, ама капитан е по-як. Ми врато не мисля. Този врато е супер силен. Не мога го блокират за демана е и е зомби и въобще не. Ми толкова да бъде силен. А я чакай малко. Я почакай. Този не прави по 4 на лоши всеки път. Аз... Я почакай малко. Аз така виждам. Чакай малко, да не съм лук. Това е това, дето като... За да го флипнеш, трябва да си вземеш 4. Еми, такива няма го пуснали. Еми няма, да. Значи почваме с 3 черна, играем месенджер и после то на четвърти ход и джиджа. Джиджа, да. Така е. Макар че кой капитан няма го да кажа. Ау! Еми ще го вземем. Това може да видите само в ефира на GGP. Само при нас. Само при... Добре, те хора, какво са взимали тук? Грейв Кроулъра. Между другото, в лимитите е ужасно силен. Ива очака, вато... Грейв Кроулъра е толкова безумен. Ако си намерим някой всяк аутлет, някой друг зомбес. Един Мортър по-прима ни дадат или не, нещо на сорта. Да. Ауу, тази карта ми е много ми скана любима, извинам. Има и изчезвация. Това е... Това е шаво. Тук какво да вземе? Торчера? Еми, Торчера поне всяк аутлет. Може да му даме флайнг с пробко пак. Ако ни трябва морбид за нещо, ако вземе банши пино, ще ни свършават. Според мен Торчер е по-добре от Джернито или пък да вземе Чозен от Марков, той не, Чозен, не, това е работа. Да, но това е вампир, ние тук сме решили, ще гледаме да вземе зомбите пред всичко стоят. Еми да, ми вземи тога... Да, ще вземе Торчер. Той също е вампир. Еми да, обаче поне е всяка... Да, така. Ние с проблем го взел. То Кърс какво правеше? Ох, Кърса ги кърсва. О, тук е минува Чарлис, който ме кефи. Има Флинк между другото. Флинк с Grave Crawler прави 2 демиджи. И с Messenger работи. И с Messenger прави милиони. Ми може би Флинк е по-добър от лутинга. Е, да. Да, ще вземем Флинка тук. Няма вземем Флинка. Тук мисля, че пика е ясен. Имаме Bloodfeud. А, земята може би? А, не. Не. Това? Bloodfeud. Да, бе, тази карта мен не ме кефи. Еми мен не ме кефи, вратле, Мареса. Да, върши работа. Писал Greenback Wood. Deadly Ur, още им Флинк. Рапър 100%, това е двойно червено на третия ход, никакъв шанс. Рапъра... В още един флинг да вземе, а? Не, няма да играем в още един флинг. Що е зомбес? Той е... Ма много е тъп, тоя пирата, вате. Да. Ми, рапъра ще го скипнеме. Дай вземе флинга за всеки случай, мога пък да вържи някакво комбо на пара. Еми, както кажеш. Два флинга са... Вземи, бате, вълчака. Да го вземе как. Вземи още един. Да, вземем зомбеза. Това са зомбези. Добре. Чай. Абе, все пак ще ни трябват някакви зомбези, така иначе. Тук... Вземи Rare. When in doubt, pick the Rare. Това ще го тук Rare White на Мадона. На Rare White на Мадона ли? Това имаше, ама... Някой да вземе да прави патч, че стане сложно. И чайим, тази пчелорки, тук имаме колко зомби, имаме две зомби, да. И това три. А и това са зомби, четири. А ето е, ти веднага синергия, всякваме го това, го пахме това, слагаме този с... Ей, без ли синергия, Георги? Ей, синергия си трябва да бъртова. Човека синергия, познавате ли го? Да, трябва да се драфти за синергетичен ефект. Кой мога да поздравяме? Поздравяваме целият наш отбор. А, Чумико също така. Да. И бата с граф. Поздравяваме Лени, младия, да. Макар че... С него под въпрос. Да, той е малко в шити листа, нали? Но... Да, в шити листа. Все пак раздава се за отбор колкото може, момче. Толкова ги може, нали? Абе, раздава се, момче. Той му каже, че контузика по последния път. Кара хубав гол по последния път. А, това си бъде. Окей. Ооо, ето го. Искам го. Запазената марка. Да, вкара хубав гол, млади, от далечко така. Е, той е млад вълк все пак. Той е млад, да. Добре, не е толкова зле за сега. Да. А също така, вечера ще има... Оверсир, гъгъл е това. Тук май има правилното зомби. Еми то оверсир ще го пусне. Е, ще го пуснем, той е гъгъл, нали? Но... Си вземе това. Това зомби според мен е по-добро от трибюта. И според мен е по-добро от трибюта. С всичките тези токени, които се мандахерсят.
Ще пуснем някой в бяло да се кефи. То ще уилне 100%. Поне уивала, ще уилне. Плюс това има и зомби змия и баси змията. Да, я вземем зомби. Играме зомбите. Той е зомби ден. Не. Ама чай, това не ни върши работа. Ами и тук е, какво е Майран Смит? Не, Майран Смита, дай се придържаме към някакви... Не, Майран Смита е добре. Да, да. То няма друго. Но това може да го спочнем. Еми... Не. Да, да имаме едно такова. Но това дори, това е тъпо, смисъл, то не е яко да го спочнеш. Защото... Ти си прав. Не, предпочитам да сложа Шамана, отколкото тази тъпотия. Седи и Майран Смита да имам две дропа, вече нямаме. Да, значи и то месенджер в нас премесва в 5 дропа вече. Някъде там отива. И какво става се? Няма ничевен и... Тук няма нищо. Значи да имам бъмпа. Добре. Ако случайно долу още някакво бъмпа, да направим бъмп дек. С флинк флинк, месенджер бъмп бъмп. Тук няма нищо тук. Няма нищо. Има един пилгрим. Има и земя крак. И се чари са, нали, за да не умрем. 100% чали са долу ключов. Ара някой ни подаде някакво подарък си. Това ще бъде много слабо, ако изведнъж. Ние не сме пуснали. Да, пуснахме червено реално. Ма само в началото. О, пиката, о, Атарси, о, кръкът ми. Тук пък няма нищо. Продължава. Но Атарси Рип. Има Атарси Рип. И дявола. Атарси Рип, ако не работи с Грекова. Има и дявол. Атарси Рип, ако ни потреба, ще вземе бат. Ами дай дявол. Вземи дявола. Вземи дявола, мой. Нещо няма римува, май. Тие флингове ще трябва да ги... Ще трябва да ги абюзваме, май да. Ще трябва да ги абюзваме малко, малко по-абюзващо. Който да ти звъни... Спешен разговор. Спешен... Тук е правната карта. Чакай да видим коя е правната карта. Коя е правната карта, бе? Ало. Подозирам, че е Рейдж Тровера. Както гледам. Ще си правим комбо с Торчер, Грейв Кровер, Шаквам, ДПТВ и така нататък. Предполагам, че това е правната карта, тъй че взимаме. Тук има Харес Пайер и Десперт Ревинс и Вампир. А те дойдоха, така ли? Взех Рейдж Ровера. Ето, много ясно ще вземеш Рейдж Ровера. Заби Пайера тук или Вампира. Пайера с нашия дет няма много як. Подозирам. Е, дама римува, бе, братле. То колкото римува, толкова и флинга римува, така че не се няма. Ей, какво вземе? Вампира? Не, аз вземе Вампира сега. То месенджер става... Прогресивно по-лош в декани, но какво се прави? За жалост така ще бъде. Е, айде бе. Не знам, защо нищо ни дава. Ето, катар не си го взема. Вземи катара. Да не ни блокира малко. Добре, една черна карта не сме пуснали. Или аз се бъркам. Пуснахме и някаква черна карта. Не, не. Някой отворил някакъв боч много сериозен от мен. Някой бодоен кипър е отворил това. Добре, ние имаме някакви преори, принцип, не сме... Надясно от нас, тези, които ни подаха първия бускър, 100% пуснаха ни... То ни го пусна, не, то го отворихме, то ни го пусна. Този лад, смисъл. Да. Този бускър е доста слаб за нас. Няма нищо, поне имаме тук синергия. Всаквам си играе в кровара на Торча, бе, бе, по тебе, не по тебе. Аха, аха. Аха, аха. Аха, аха. Добре, да имаме някакво агро. Не бе, ние може да направим изведнъж много демидж, просто толкова оставим да се флипне, става 5-5, лошия трябва да касне 2 спела, взима си 4, след това фъпкипа мога го флингнеме, както си е 5-5 и изведнъж това просто мога направи 9 демидж. Аз бих взел Cobalt Wings тук. За лисицата. За какво? Да, вземем Wings, ако не вземе някой да не умеете нещо такова, да пусне да пусне демидж, да. Нещо много слаб бустер. Нещо толкова до нас. Черен, черен ли е? Какво отворила? Черна карта на другия бустер? Колко плеба имаме? 18. От които някои са мощни плебали. Случава бъмпа. Ето го го рейзера, който го рейзера ще го вземе. Това не беше нашия бустер. Точно това е бе. С филинга и с премо его. Не беше на втория бустер. Не се ноде. Взимаме си го рейзера. Тук и баса знята ще вземе. Само не убира. Тя става, тя добре с флинк. Е, това ще вземем човек. Тук виж някой отворил нещо. Аре ще отвориме кърс. Какво беше? Аре кърс. Или да ни го подаде Калуян. Е, сега. Вземи кърса. Тодек. Тодек нещо май е кави аплодисменти, а? Доста е повече кава, отколкото аплодисменти, бих казал.
А, можем да направим 3 по тях. Значи имаме 3, 6, 9 по тях. Господи Боча. Боча, Kindle Боча. Аааа, нека видим, мога ли, няма ли нещо да дойде? Нещо Виктор, Воленце. Воленце. Нисъл да са трябва на лед на трети бустър. Е, ми трябва да. На трети бустър трябва пикнем. Да, дай да, да ги махнем гадните тази от нощен. Добре, махни ги, да. Хърса със сигурност не го щем. Cobalt Wings не го искам. Не го желаем. Тук риб да си игра. Виж, то скипнем. Ама има зомби, бе. Ей! То това ще уилне. Е, не, няма. Има и факлата, бате. О, не, има и факлата. Ще уилне, защото има факла. Има и наш добър да сваря позайник. От нашите си комбудни. Това от комбудните, да. Е, да, бе. Ама то... Еми, този, мисля, че... Не е зомби, ама... Не е зомби, да. Верно си. Труси е. Какво има? Нищо. Има дявол е мой. Дявол е мой? А, то дявол. Еми, то друго няма. Да, е, да, то дявол го си. Еми, да, той без това на 5 нямаме нищо. Чакай да имаме вещица. Да, ние имаме вещицата. Добре, тук вече трябва да вземем някакви дедро, път ще ми стане лошо всеки момент. Да, и на мен ми е вече ми е много зле. Е, не, още ми не рече това, за какво не е. Е, тук има зомби фойл. Да, изземе го. Еми, няма друго, да. Е, то има друго, нали има... Е, ба, те няма вземе Tormented Pariah. Да, бе, ясно. А! А! Мон Мон. Мон Мон, или Банши Банши. Еми, аз викам Мон Мон. Аз викам Мон Мон. Зомбите да има, така. Мон Мон, да, да, това е правилния пик тук. Тук не тука... блокират още. Аз викам да поблокират. Викаш да блокират, какво да вземем горе, зараз? Или 10 тренинг или вземем? Е, да има се по закон. По-вре да не мога блокира, сигурно. Внимай, не трябва да блокират, а. Аре, няма да блокират. Имаме вече ингорези, сега не е чак толкова зумиране. Просто той не е чак толкова як. Да бе, той не е толкова як. Тук има нещо, дето не ми харесва. Попрех дека, ето вампир също не ми ще даде дека. Поне много червен. Иначе нататък е окей. Е, сега да вземем още 2-3 плейбъла. Ако може да вземем още някакво черни зомбезите. Ох. Еее. Аха-ха! Явиш ти! Кой дойде? Добре, ще го взема. Добре, това е логиката, бъде. Това да обиколи от 5 човека. И очевидно, ние то до нас сме... Добре, айде, вземи зомбито. Не, има чанта. Ем, чанта... Работи ли? Ми имаме Bloodline Keeper. Я вземи чанта, я вземи чанта. Имаме Auto All. Вземи чанта тук. Аре, вземем чанта. Добре, дявола вече мисля, че го засилваме към кофите. Също един флинк трябва да го засилим сигурно. Рипа вредно мога да засилим. Рипа ще го засилим 100%. Проблема е, че нямаме никакви мул. Имате... Така че тия флингове... Трябва по другия начин. Тук тия не мога блокират, да го оставих на той и на ония и... Аха. Чакай да каста някакъв спел, за да се оправя с тия. Ей, умрях. Ой, дайте. Така ли? Добре, окей. Какъв ли геймплан? Е, скап. Вземи най-терърс, бе. Да бе, ще го дадем. За сайдборд. За сайдборд. Стратегията. Ето, вземи го тоа. Аз ти как че уйваме. Той ли беше? Да, да бе. Добре. Един флинг трябва да го махнем. Ще видим бъмпа какво го правим между другото. Защото... Такъв имаме. Дявол имаме. Той е за... Всичките Werewolf. Според мен каквото и да вземе няма да го играеме. Е, да бе, да. Ма... Кое не искам да ни играят? Може би това е, не спира агрото. Айде това. Айде ще вземе така. Дебютанта. Дебютанта дебютира. Оф, не ще му убия с това. Няколко пъти му убия с това, вече ми е лошо. Е, нормално. Валерката му би и един печар Гошо. Гошо от почиста. Еми, той е от... Не знам от която ви гледам. А то мале, какво прави тука, бе? Мисля да не прави вече нищо. Уф, пак такъв. Така, интересен дек за билдване. И по-зле е било. Махни сините крака. Чакай, сега ще отидем в дек билдинг молда. Ай, имаме такова, бе. Опа, ти ме сърбавихме всички рер... Всичкото рер. Деце врътка. Чакай да ги подадим по рер. Само инстигатор ганг нямаме и хънтмастър. Чакай да сложим рерите, пък. Колко рери имаме, а? 5. Е, много малко, бе. Саймон Команите, опа, то няма сега. Мон, мон. А, това междуто... Ще видим. Ще видим. Е, това... Добре, да, аре, по цялото вече.
Значи това ще видим. Това ще видим, тия двамата да. То да. То ще видим също. Той е точно от мен също е зелен. Не. Да, това то вече. Да. Не, това не, това не. Това ще видим, е. Това ще видим. Те, флинк един, да. Флинк един ще видим. Това също ще го видим. Тие ще скипнем. Това вампир също е графата, ще видим. Чай да ги преместим тук. Вълчака, да. Вълчака, да. И дявол е мой. Дявол е мой, да. Това се е наш. Ей, има. Флинк, месенджер, аутол, гулрейзер. Молон, тежките са кричи. Доста нон кричи спел имаме. Е, добре. Май още един флинк, а? Еми, флинкът с кое е добро сега? С този е добро. С месенджера е доста добро. С месенджера е добър. С този, който прави кричи е добър. С този е добър стилен. Да, да, доста добър. Какво друго? Нищо ти е другата, ние друг римул нямаме, така че... Да. А, ще ги гнали до момента, в който ще му ги гридаме много сериозно? Не. Аз не мисля да, това който ще не е за тук. Според мен е точно да обаче трябва да го сложим. Е, точно да ще го сложим, да. Това. Има си ни... Са, въпрос е май искаме да теглим, а? Е, не сигурно, да, подозирам. Това прави три по лоши, така че шанса си го сложим със сигурност. И още две карти. Така, въпросът е какво? Да сложим дявола, да сложим параята, да сложим... За какво ти е по-добре да сложим вампира? Кой бе? Е, то дет не мога блокират. Да бе, да. Да, той поне е добър и по-нататък. Той е добър винаги. По-як е от дявол е мой. Добре, ти ще ги борим за 4 дропа, ще сложим повече слампове, сигурно. Да. Сега въпросът е какво да сложим? То бъмп не му е тук мястото. Не, бъмпа не е тук. Въпрос е... Ма не, гледай сега, ние реално може да убиваме за един ход с... Ако сложиме... Доста трудно и това е в късна игра. Еми да. Би това някакво зомби. Сам зомби. Сам Cobalt Twins. Па ти имаме рери, фада. Да, бе, имаме рери. Въпрос е... Кога сложим и такъв по-скоро. Да пази къщата ли? Да пази къщата, да. Ми дилемата е между той и еба си змята, ама той май е по-як. Не, това си змята, заеди. Имаме чай колко зомби имаме. Това са зомбите, значи... 6, 7... 1, 2, 3, 4, 5, 6 и половина, 7... И това молна. Молни и флашбек. Да, опция. Аби имаме зомби. Има зомби. И с това връща, всеки скипс. Било е по-зле. Давай, по-зле е било. Еми добре, тя малата... Еми 9 на 8. Да, то ще е тук някъде вече. По тази крива. Подозирам. Еди не води, коя цена ще не знам. Къде? Това е дека доста приятна крива, може би. Само, че дроповете не са малко... Тие не са дропове. Тие са видни дропове. Обаче, якото е, че може да си атакуваме с Grave-Crawler-а общо взето в някакви по-големи кричери, без притесняване, после да си имаме Morbid Store. Примерно, ако някой сложи 2-3. Защо на Morbid не му е толкова релевантен, ама в един момент може да извадим много зомбита. Затова си чува тоя кучес, дали... Да, въпросът... Да не замени тия дяволи. Дявол или кучи са... Дявол е много добре стигне крива с кучи. Добре, аре ще слайдваме да трябва кучи са. Да, бе, ако някой игра с снег изми... Ма тия бомбаци, вате, то чанци трябва. Да, бе, да, чанци трябва. Ами... Защото тук са всички яки клип карти. Да, бе, точно. Шокиращо. Правилно, да. Еми... Не ни подведе. Не ни подведе, да, Magic Online. Submit, цъкаме. И... Явен кой е в драфт. Имаме ли някакъв познат? Боби Хелмс е тука. Урагана Хелмс. Ян Дарк 13, С2, Гъс Драгън. Гъс Драгън, мате! Дали е Гъс? Това е най-новия дракон. Като дух куче е този. За две мана става на Гъс. Не взима файрбейник, просто става Гъс. Еми... Какво да кажем, нетърпеливи ли сме ли? Нетърпеливи сме за Васин? А, доста да. Айде сега ще погледнем малко карти да купим. Добре, а през това време използваме момента да кажем, че живот и здраве с Георги ще присъстваме на Two-Headed Giant турнира на Southway Club. О, да. Така че Василия запиши ни. Да, бе, аз съм казал ви на Миро. Да, аз показах на Миро. Я не се, опа, не тук. Където отново се надяваме да тук биеме. Тук ще погледнем. Последния път ни спряха, ето го най-нови ангел. Най-нови ангел, който е... Който убива зомбите, да. Зомби апокалипсата, така ли? Да, ама то е по-яко зомби. Добре, този е... Формат, защо има само ангели в него, които са по 4 мана и нагоре. Има само един за 3 мана, май. Е, не, то един е за 4 мана, е много як. Да, бе, то е як. Обаче, мисля, само ангели за 4 мана. Там ще играме като
Кой беше този формат? Елдрази. Не Елдрази. Мисля, че в Алара беше. Ето първите три хора слагаш земя, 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 земя и после боч, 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 някакъв многоцветен боч, ултиматум, боч, боч. Тук ще бъде ангел, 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 а чудо, ангел, чудо, дай. Дай! И демон. Мисля, че започнахме, а, после ще обърнем внимание на това. Е, естествено, доста тъпичко падаме. Та... Да, имаме комото ни. Та ще вземе. Ами, лол. Човека комбо е тук. Е, това е комбото, ето. Това е трикарт комбото, тук е GG. Само дет няма второ зомби. Е, ще дойде, имаме, имаме дек. Ще дойде, бе, ще дойде. Ще дойде, ще дойде. Да, бе, но вече ще дойде, бате. А поне имаме, няма да умрем в началото. Да, има блокър, е, не. На това, срещу кого игра? Срещу, аз срещу Дидо на Constructed Лигата. Дидо, Дидо художниката, Иванца Дидо да. Иванца художниците. Е, не Дидо да, не Лекия, а другия Дидо. Да, дето спечели PTQ-то. Не тоя Дидо, третия Дидо. А, третия Дидо. Да. Ясно. Да, чакаме един малко само да интерфейса. Добре, аре са един такъв... едно зомби. А, ето за едно зомби, едно зомби. Та... Е, тук е три карт комбо. Ти виждаш ли го? Тук е комбото е... Всичко е всичко под контрол тук. Еее, депривираха на. Аз викам да ще такнем черната. А ти усещи както бекваме месенджера в Romano of Nowhere. А той, той е кипнал с една земя, доста гри. Не, една земя е кипнал. Не, една земя, една земя. Май, май. Е, ме е подтекнал пича, ето. То ни... Стич, стич. Не ни бърква само. Аре, месенджер, бе. Ех. Ех, за малко. Ми, лек. Атака лек. Атака с Walking Corps. И гамата, бе. Та, играем с Дидо, аз го атакувам с моя спиритски капитан. Той ми блокира с Грейвкровър. Аз му викам, добре. Викам... Това ще изиграем, аре, дявола. Викам, викам му, добре. И той аз те блокирах, викам, ама моля ти. И той, а добре, ама и това не мога блокирам. Виж ти. Беше доста яка, ама ми биде. Добре, това пак нема. Е, той е преда нещата да нема. Честно казано, не знам, сега тук... Аз викам да си направим комбото мид комбат. One card комбо? Преди да ни убил това Walking Corps. Не го разказваме това Deprivation. Май го да. И колко е неприятен грейв кора. Я му влеза... Е, само с дяволчето ще му влезе, да ти кажа. Що бе? Walking Corps? Какво ще губиме това? Е, с какво ще го убие? Е, с какво ще си направи хомункул, ще чакне той и ще убие това. Хара, бате. И ще тази, добре. Да, той сега ще прави някакви въртели тук. Ама това ще дойде момент, в който ще му направи, ще му почне да направим по 6 демичи. Той бял синото няма какво да ни направи дяло на комбото, защото той ще сложи клаустрофобия на някой и ще сложи бонус на друг. Освен ако няма... Продължава да няма земя, бе. Еми... Той е... Капитана... Той си апгрейд на човечето. Капитана бърка ли, но? Ами... Чак да не бърка, аз викам да атакуваме. Атака с всичко. Да. Beginning of combat. А, без това е. Що? Е, защото то ни трябва за комбото. Ни как кажеш? Да, всъщност. Да, бе, ние ще го убием с комбото. Той сега ако ще е блокира, си има 6. Дай, цакаме го рейзър, ако му... А, ето, идеално. Да, точно така ще стане. Ми, 4 по него лек. Лек. Ямо... Освен да образуваме един го рейзър. И си го вземе то на рандъм. Да го каснем на рандъм. Рандъм. И следващия ход да избухнем. Следващия ход, той е умрял. Просто какво ти да направи. 2, 4, 6, 8, 10 дейни ще са по него. Просто сега има доста неща, които мога да изтеглиме. Всеки един от флип картите ни и хилинговете работят супер добре в момента. Всичко работи, бе. Няма какво ще бъркате. Няма какво ще бъркате тъмъл, освен ако ни изиграват някоя една сигничер карта. Да, мога да ни изиграват онова, бе, за Divine Reckoning. Да, разбира се, че за него говорим. Също GGP, той е доста неприятен. А, или другото, ето убива всички нефлайн. Макар, че ние ще оставим... А. Добре. Добре. Добре, това няма да се, няма да се развие толкова благополучно за него, според мен. Колкото си, колкото го мисли. Ямо...
Я да му образуваме един такъв. Мисля, че тук в момента някъде се предава лоши. Сега сигурно има гайслен. Не се чуя дали го гърми то. Или пък се, Или пък се предава. Добре де, тук ако нещо работи, не ни знаеш. Не го чупи. Добро начало за GDP. Добро, е, да, още се склонно стана едно мана. Епа те, по принцип ние се скруваме или се футваме, така че... Е, да. Подеме едно дроповете, Имаме, да, едно дропове и то качествени. Качествените неща. Е, Гулчака е доста бизнес. Да. Добре си го опикнахме. Може една факла да дойде, така да имаме ремувал, айде. Е, ремувал се, албре. Ремувал, да, ние можем да без ремувал. То може да имам бърни кола, подозирам. Що бяло си имам черен, червен, за какво, за какво червен, за какво си? То е ясно, че синьото му е основен цвят, значи сега видим за какво е бял или за какво е червен. Е, това няма кип. Що бе? Защото си ми прибие. А не, имаме тази карта между друго. Аз кипнах срещу Марто на финала на този драфт. Ръката от Микелос, Булфилд и пет земи. Ще рискуваме ли? Да, порискуваме. Да порискуваме? Айде, ще порискуваме. Няма да мали гамаме. После това ще стеглим едно дроп. Едно дроп, едно дроп. Едно дроп, две дроби стеглим. Е, то е някакъв Burning Vengeance дек мяч. Ето, имаме и вампира. Киро вампиро. То не знам какво е, ама ме дразни. Прибрал е всичките фиксове на света. Еми, може да си е драфт въпрос. Или пък... Или пък да. Ето е супер бавен мъртле това. Не, ми бавя, ние трябваше... Трябва може би да разкараме някоя... Та, както примерно. Та работи. Сега ще ми какво ще дойде. Ето, вече има всички цветове. То може да има Midnight там. А, това е. А, има го това. Е, добре, някакво го има. Е, ние ще играме... Вампирчо. Да, бе, вампирчо ще сложим, бе. После ще си атакуваме с него. Остичко. Я да не мога да блокира. Айде да не мога да блокира. И... Но... Просто се тъпваме за блокира. Еми, не се знае, смисъл това трябва, това не мога да се бие с Bluefield. Защото е 2-3, трябва да се бие с 3-2. А 3-2 в тикетчето е, не знам кой е, Slayer-а. Но ако е Slayer-а, тогава няма да е много бизнес, няма да е много профит за нас. Pretty much, не знам, не мога да преценя. Ще видим. Въпросът е нали той да, не знам какво ще направи. На 5 мана може просто да ги трейднем и да сложим Wake Dancer-а. Като го фликнем то по... А, да. По това и да сложим Wake Dancer-а и то е довиждане. Всяко пасне 100% има нещо гнило. Анилис. Е, сега. Е, това. Да. Не так. Атака и так ни вълчака. Еми, зависи ако блокира. Ако блокира... Ще екстра за нас! Екстра за нас е го блокира, честно казвам. Еми ще е. Е, тогава да очаква. Е, що шо и тази змия, бе? На цели копче. И какво значение има? Еми, добре да имаме две черна. В момента ли? Е, в момента не, има по принцип. То сега ще вземем 4. Ние го влизаме за 6 от друга страна. Еми да, аз смело място не бих купувал. Толкова смело и безразсъдно. Сега ако няма някакви... Екстри. А, ето. Е, капитана може би ще трябва да го убиваме. Спешно! Трябва да убива капитана. Защото има хекс плюс. Яхайм. Да видим какво ще направи. Имам доста спирик, това е капитан и туй, нали? Явно бял син, и какво сплашно е... Е, не мога да няма такова. Мога да сплашно на Берил Райц или нещо. Но по-скоро има... Она е работа. Линга. Може да. Не изключваме. Но... А, идеално. Добре, да. Значи, освен да го засилваме тоя камония. Писля, ще е ход да фюдне, да. А, но дай първо да такуме. Той сега няма да блокира. Да, няма да блокира, няма как и да тапне. Beginning of combat. Атака. Очевидно няма да блокира и ще си вземе 6. Еми, оф, защо продължавам с антизми? Таргет е този. Сега сме този.
тия ще помрат, ще сложим още 4 пара на маската. Ето го, ти чувствам с морбит. И следващия ход ще фюднем. И следващия ход, да, ако трябва ще фюднем това с хода. Да. След това ще атакуваме с всички. И това са, дано да нямам Берил Райдс, де. Е, сега ако имам Берил Райдс, пак ще фюднем. Той пак няма земи, в интересно. Ако имам Берил Райдс, не. То беше 5 мана Райдса, нали? Да. На 5 слаш века. Еми той няма да го изиграе, дори да го има. Е, дали мога да изиграе за мяса. Ние бе ход не игра. Защото има повече. Бяхме втори. Трябва да се сложи слон па някъде, където го тъкне. Е, интерфейса, бате. Да, бе, интерфейс. И, оператор, бе. Четири в нас. Неприятен типаш. Не, сега ще видим какъв му е гейм плана. От сега нататък. Нещо, което... Е, ми върна ни го. Решива да се рейсваме. Фо сега 4 и това? Това е 4, да. Атачка. Фо правим сега? Еми, какво мога направим? Той е на 7. Следващи ход, не просто играем, предполагам, следващи ход ще игра флешбек на Silent Departure и ще остане на 3, ние ще оставяме на 4 и ще умрем след... Той може да има воле, брате, и да ни убие. Е, никой има воле, бате, няма какво да направим. Чай сега Рим. Сега с този следващи ход ни атакува, ставаме на 4, ние го атакуваме, той оставаме на 3. Той ни баунсва следващи ход този, за да не умре и по този начин тече рейс. Ама следващия ход трябва да изтегли земя и да се тапаутне. Ако направи това, ще стане на 3 и ще го бием с това. Така че мисля, че това е правилния време. Да бе, да бе, просто се надяваме да няма воле. И ще оставим Victim of Night. Victim маната се остава винаги, да. Още и вълчака. И е той. Също той да има воле, пак живееме. Защото това са само 4. Да, точно. Така че дано да стегли земя и да ни го върне този ход. Не знам. Защото ако го направи това, ще ни атакува и след това ние ще го убием просто. Не вярвайте в шибаното прераждане. Аз не вярвам, бе. Ма как ти иде? Добре де. Това да си е 5 цел секъра или 4 цел, няма за него. И това, че ще оставим Victim маната, означава, че... Той е толкова стегли земя, ще реши да го банха този. Така или иначе, и да е такова, защото... Това, че сме се оставили Victim Mana, искам ти кажа, че едва ли има особено голям импакт. Абе, има според мен. Защото може да реши... Сега мисля да има Imperial Rise, да има земя и Imperial Rise и ако реши да се реанимира капитана и да ни е такова, ние играем Victim капитана и умира. По този начин. Тия я мина, тия не. Е, сега казвам ти... Нали знаеш, покрай кои карти играя аз в формата? Покрай всички. Точно така. Да. Да бе, знам бе. Въпросът е той дали играе покрай всички карти. Да. Има Дейв Цапел. Специални ползвали за Дейв Цапелас. А, Дейв Цапел, да. Дейв Цапел. Полиското крило. Специално всички от Полис, които ни гледат. Да. Ще дойдем в Полис. Ще дойдем и ще раздаваме автографи и си го пробвали. И си го пробвали. Да, дори сега тук е, че ще поразгледаме. Също така на нашия председател на фен клуба да не се слушва да процедира, да продуцира още. Да. Ето той играе All-in в момента. Сега ще видим. Защото може да се наложи да убиваме някой спирит. Какъв е геймплана? Връща си го този. Е, добре, ако само геймплана... Значи умрял. Е, добре, това е. По какъв начин го убиваме? С Блудфилда или с Джерни? Не, с така с всичко и Джерни. С джерник, нали? За да сме по-GGP. За да сме по-GGP. Нали, не вземе се объркане. Няма какво да се объркане. Блокира той, остава на 3 и... Ти по него. Okay. Няма какво да се объркане, нали? Mm-hmm. Добре, няма мана. Легиник е в комбат. Интерфейса. Всички сме много внимателни. Атака с всичко. А, още по-гриди. Да, не, той решил, че ако има боле си е взел от всякъде. Не му дай да тегли. Да, да тегли, тегли. Това само GGP мога да го бие. Убиваме Доктор Стайл. Да, доста яко убиваме. Само GGP мога да бие така. Да. Ех, ГГ, Демон, Драгон или каквото си там. Ширикър, Драгон е това. Червено-черното работи. Я, инфо имаше в ръката.
Грим Грин, а? Грим Грин... Е, толкова си беше тел пет, ама не можеше ни помаши, е. Грин. Ама, не знаеш, не пикви нищо, което завърши на ин. Давай! Особено ако си бял от ин. Ин. А червеното за какво му вдека още? 100% има такова. Но да има такова, бе. Бърнинг ойл. Няма какво да го даде. Какво ще е другото с... Бързо победи. Да се дърваме на спойлер. Връщаме се в нашата коментарна рубрика, която беше така... не знам, просто нямам думи. Как енергото ни преба. Супер добрия драфт, братле. Супер добрия драфт, супер добрата коментарна рубрика, но... Просто беше 5 от 5. Hollywood Journal ни даваха two thumbs up. И да, и в IMDb щяхме да получим десетка. Ние получихме десетка, обаче след това ни свалиха оттам. Ти е чест. Да, ало, негото ли? Не бе, не знаеш. Да, знам готов бит. Дубификация. Ми и на вас тога. Да. Я да видим сега. Та, ангел... То спира зомбитата. Да, този е много як, няма що. Е, той е як. Този е рейсист ангела, да му викат. А то антем. Да, антем е. И то... Бяло зелените точки също би бил добър, не само в бяло. Да, защо не? Нещо много ангели станах, после да ги бъркам. Еми да, те всичките са ангели. Той Васил вече според мен не му останал монитор от цялата тежест. Ме е полирал някъде. Да, и не му работи мишката, клавиатурата му постоянно натиска Shift, примерно. Някакви такива истории. Все едно. Ами рекал с картата, що има толкова странен арт. Еми, защото е така, не мога да ви покажа, но теглиш с мирика от честта, просто е така поглеждаш я. Не знам, не мога да ви го покажа. Фащате загоре за триъгълничето, така е теглите, ако е мир, ако направи посочите компонента, то умира. И си взимал. Нещо такова. God damn. Да. Примерно. Добре. Тук не ще впечатляваш, като това вече го видяхме. Мирик от картите, още взето ги обсудихме или път, когато нямахме ток. Но синия, след всеки мой ход, какво следва? Следва нов мой ход, нали? Той не получи сила в опробова. Да, за сега единствената карта, която получи, сега ще видите, но мисля, че вече има още една карта. Има още една карта, която ще получи сила в опробова на GTP. Авесия също е 8 мана, да. Това между другото е... Малко... Не знам, според мен ще има реаниматор по всички положения, смисъл ти имаш вече да реанимираш за хиляди неща. Имаш и такова, да ето да реанимира ангели, е това. Да, но той всичко мога да реанимира. Това е... Да, това е също доста яко. Това е разворечен, ама... По-тъп. Е, но това беше 4 мана. Да, това е 5. Да, това е по-тъп. Та, е, това нещо не знам дали би си играл сега. 5 мана е, обаче на следващия ход, ако изиграеш нещо от нещата, които правят от две кричера, от два кричера, просто ще да излизам като всичко. Той емоципейшен ангел не е зле, защото за 3 мана, 3 фар, винаги оферта, пък мога да си вържи за мицата. А, да. И този як, да. Този също мисля. С Кай Фишера беше доста як. Да. Ама той беше 2 мана се пак. Да, и тогава имаше и Ренфо. Е, имаше. Имаше и всеки неща, екипировки за пълно мана, които си може да си вържиш. Да. Какво прави това? Е, това също е носимо според мен. Това просто е това на лимитите. Това на лимитите яко, бе. Тук на лимитите яко. Да, то цели сете на лимитите яко, иначе за стандарта прекалено спеш. Стандарт флипваш делвара и минаваш, или му играеш дисмембър и айде. И този ангел, ти прави другите ангели повече. И so, what the fuck, тук всичко е ангел, направо вече взех да се дразна. Те ангелите бяха спешъл, имаха спешъл място в Magic-а. Имаше по един-два ангела някъде да се появяха Яне и тук изведнъж ангели на квадрат. А то фъде станало, явно са ни страдат ангелите с люси да спасат там. Не, всичко било в Хелвод там. И ангели, демони, всичко са били там затупани и закрещени и после се отворили си бал брови. А от Хелвода на турнира какво ще изскочи? Ще изскочи GGP сила в опробва според мен. Това и според мен това ще изскочи. Ето го, Денис Цапел ми звъни сега, но няма да му бъде обърнато внимание. Ето го, карта, която получи наши сила. Това получи сила в опробва на GGP. Ангела с готиния баджак. Да, който прави някакви яки работи, нали? Абе, просто много як личи. Много як, да. Прекалено як, за да не му дадем сила. Според мен тази Soulbound механика е доста подценявана и мога да излезе нещо. Защото дори друг кича да влезе, работи. Да, работи, въпросът е... Ето, приема с чемпион, на първи ход чемпион, на втори ход... Чемпион, впариш, моето дяло! Генерал Таунсфолк, на трети ход той чемпион става 4-4 дабл трекер, малко... Извинете, нали, но... Малко е тежичко според мен за повечето... Добър е, бе. Абе, готин изглежда, да? Горе-долу става. Ще видим. Този може би ще бъде този год, че се играе. Според мен, давам му доверие на това. Така, следват някакви сини карти. Тази е прекалено комбо карта, нали? Дори за мен. Да, да. Това е комбо играча в GGP. Да. Все пак тук сме само агро и комбо плеер ги. Да, няма. Имаме и контрол плеер също така. Кой? Пак аз. Е, да. Това е много яко име има карта, но иначе.
Това ме тези... Flyer за лимитите е много яко. Това е доста блажко. Това е блинк-блинк. Това е от Vogue те пази в стандарт и... От Vogue не те пази. Защо? Защото веднага ги връщиш, като блинка бе. Излиза и влиза, просто ги тригърваш пак. Не, да бе, ама Vogue вече минава и те ги няма. Не бе, братол. Гляй сега, играт ти Vogue, ти имаш така, как играеш това. Те излизат, влизат и после излизат. А Vogue вече е минало? Не е минало. Общо баш тъпото, значи тъпо. Добре. А това кликва и земи между другото. Еми да. Еми ако има някакви земи. А, една земя. Сега изкарах една земя, ето с сменяш. Там казваш кирче тайп и не мога да бъде контрирана. Преди трябва да не ти мога. А тази земя е супер добра, бе. Да, извинявай, смеш тази земя да. Безплетна. Да, в филмите ти дава каквото искаш и само гащата не можеш да касаш. Примерно. Или спиритите, етикия. Ама може да кажа, че гаста, просто ще използва каулес, това е тъпото, тя ще дава каулес, но трябва ще дава каулес тази мя. Много силно иначе. Много е добре. И не е легендарна, ще отгоре, бас, не забравяш. То е як... Това спирит, готин е три на Мобокало. Този, между другото, стои само едно мана, което е доста блашко, обаче друга страна 4 мана на мобилитето. Не знам, Лив Лим, естествено ще се играе. Там имаш един такъв в Шадомур, там една вещ след 4 мана екзаваше, една бяла синя. А, тя се цъкаше. Тя беше 2 мана 2-2. Тя беше 2 мана 1-1. Тя и бита, че си беше. 1-1 беше. Не беше 2-2, бе. 1-1 беше. Но можеш и своя стил в The Gulf Cat и да се приключи. А ето този... Дето се забудил на дядо Стефчо. Той май от дядо Стефчо ли? Той май ги разцъква, той май цъка с моя след сега. Да, да. Така разбрах, имам всички карти. Да, този пенсил към мен също много ме кефи да ви кажа, не знам. Мен не ми харесва, защото е синьор, I don't do синьор. Е, да, да, мен просто ме кефи, че тапва и тапва, нещо не се натапва и така нататък. Е! Останете би... Не, Джани, но можеш и по-зле. Е, да, абе готи ме, мене ме кефи. Този печар, какво правиш? Е, този е доста як. А, този тегли карта, тегли. Този... Той пак е само за мен. Този е доста трики между другото, като влезе и като няма блокери. Да, смисъл е тия двамата в лимите ще правят доста поради според мен. Смисъл той и той се перват, атака за три по въздух, тегля карта. Смисъл на третия ход той вече атака за едно по въздух и тегля карта е прекалено силно. Силен много да. Съгласен съм. Но за това трябва шранни допове, които няма в създанието. Да, между другото има един такъв, един такъв. И той е... Този и... Това е за сега. Това е картата, дето тега правя ход-ход. Това ще бъде легаси картата, както казахме. Струва вече много пари. Струва ли вече много пари? $40 на природа. Ми спорт не, няма да бъде толкова скъпи, няма да бъде толкова яко. Няма да си дам парите за нея. И стандарт няма да е толкова яко спорт, не също. Уна, ония Бърнан е по-яко това. Не, Бърнан е по-яко. Бърнан. А, между другото, Appetite for Brains е баси карта. Това е яко, аз не виждам фолк. Не, много ме кефи. Супер е тази. Обикновено какво с като това ще играе стандарт, ясно е, в другите формати е много по-яки. Обаче пък, примерно зомбитата, махаш Гидеони, махаш Богове, махаш Титани, там някакви други истории. Да, много лекове се фърват от това. За верно, че агро формата, маха Хънтмастър, ребят. Еми, да, примерно маха Хънтмастър. Мисло, каквото, че маха Хънтмастър и Гарук, примерно. Или маха Хънтмастър и нещо... Мисло, не е само диспай, защото не можеш да сложиш диспай в контрол дека. Обаче в контрол дека мога да сложиш това също другите контрол дека, да махаш фингсовете и кармовете и така нататък. Тъй че, мисля, че е доста борка тя. И през това екзаваш, което е още бонус. Което е още по-доброто, защото да. Защото иначе ще бъде ми тук, ще ти махне рештор, не ми добре, бъде в Райт, тази сме гледали. И така нататък. Да, срещу в Райт също работи доста. Абе, маха работа. Абе, добра карта. Доста добре. Да, тази маскара е става. Да, това нищо особено. Да, как брат, как и това. Крак брат, брате. Да. Това па е толкова тъпо, моите се. Stairway to Heaven не. Има много як арт. Това е една сцена. Арта е як, да, да. Сцена от National Treasure там с... Слежаше се, имаше една така сцена. Дето влезаха в... Николас Кейдж. Да, един от неговите филми, така наречени кавички. Е този як. Макар че за него нищо лошо не искам да чувам, защото те се снимал в лице на заем все пак, което е паше. Те лице на заем. Иди изчезваш тези хули, които си ми гледал сигурно по 1000 пъти. Адаптация също гледа и той също нови. Той е един от тия по-комбо филми. Адаптация? Да, ето после умираш и си взимаш. Не съм гледал това. Ама в лице на заем, бате, колко як този филм. Сами си го гледа. Е, аре сега го пускаме тук. Той е GDP approved този филм, аз съм сигурен. Сега той е някакъв демон. Той е много як. Той за аниматор става. Става и то страшна сила. Плюс това, не знам, може да стигне там и да става за някакви други. За разлика от другия. Да. До него. А другия какъв е, сега го виждам. Нищо не прави. А като нещо умре, те виж карта и какво бе? От кога бе? А те другия има... Да бе, то е лимитед материал, ясно.
То кафе, бе, а не. Само реди пускат тия хора. Killing Wave е тъпо. Killing Wave е крак, браза също, обаче е това тук е... Бофи лето е яко, да. Бофи лето е доста чудо. Да, бе, да. Мисля, ако го обърнеш за чудото е окей. Да, то как всички ти карти, ако го обърнеш за чудото окей, ако не го обърнеш за чудото е крак. Е, въпреки че бялото, именно бялото прави ангели. Да, което и само по себе си е яко. Което е за две бяла, за три бяла и два хикса, не така? Да. И чудото му е за две бяла и хикс. И прави 4-4 ангели. Да, сега ще го видим. Това нещо за 5 мана прави 4-4 ангел, което още не е... Те явно не са си апдейтнали спойлер, защото тук... Те просто излизат на други места. Чай сега. Е, сега ще го изкараме. Къде го, къде го, къде го? Ево. Ето го. Та това нещо... Я го увеличи малко. Ето. За това нещо, за 5 мана прави един ангел, което ако ти потрябва нали много, сериозно... Ай, това арт беше някъде спонът също. Беше някакъв племат, просто я карта. Арт е як, да. Та... Но не е по-як от Зенита, според мен. Е, не е по-як, но той Зенита стрелва. Това митки даже. Зенита бигъл, да. А има страшно много митки, то сет, имам такова чувство. Е, то много голям този сет, човек. Баси, колко митки. Много голям сет. И това митих, нали? Митики, да. Е, баси. И по-норки това 3 трябва да дадат сигурно. Добре, не продължаваме напред. Това митик въобще има доста митици. С Reforge the Soul. А, ето това, това е мен много, много ми любопитно. Това е много ли е комбо? Еми... Ти като комбо плеяр. Бай, в смисъл, би свършил някаква работа. 100% би свършил работа в... Да кажем, Storm в Modern, където като ти свършиш картите, просто го играеш това и изнеш, убиваш пак. Не в смисъл, убиваш още веднъж. Предполагам, че... Не, в смисъл, там си го казваш просто за 5 мана, както си трябва. Не знам. Не знам и аз. Не ми харесва така. Имало МПК много такива, чувствам. Абе, съм се нагледал. Ще свърши, ако това арт е брутален, искам такова фойл. Който има фойл, такова ми да... И да са после диджити по начин. Да, съм така си издигнал в нашия. Какво става тук? Има време. Е, то ме, то е окей. То е ранен дроп, който прави това, което искаш да прави, не го блокират. На то е, че стабилити му работи и на 10-ти ход също. Супер, ако си нисто. Да, да, и в началото, ако го пенеш нещо, просто забавяте го. Е, то помръща, когато си мисля, че го блокираш тоя. Е, този да. Обаче, спечелил вече. Ето като ред карт ме е много на кефи. Този Thunder Shroud е толкова много правил хачия карта. Да, доста силно и просто това е и за 6 мана. Тук, ако се влияете внимателно, ще видите лицето на правил хачия в този Vortex. Така ли? Да, там е някакъв. Там ли е? За разлика от това дясно от него, който... Мен също много на кефи този. Е, кой ти балда ли? Да, ти балда много на кефи. Не, ти балда ме дразни. Няма е мит. Аз искам червеното да прави демидж, а не да тегли карти. Аз искам червеното да прави комбото. Това е... Опате, сириас ли? Еми червеното, затова го използвам аз. Така да е, както и да е. Я воля, мой харесва ли? Това е карта, която според мен трябва да получи един силов апрувал. А, не. Аз не. Аз дисапрувам тази карта. Не е дявол е много як. Абе, як е, ама чак толкова як не ми се струва. Мисля, че няма да е толкова силен. Но това е дявол на GGP според мен. Е, това е твой дявол, не. Аз казвам да имам... Такива карти, да, знам. С такива карти. Виж, обаче е то нома кефи. Просто е то нома кефи. Защото е пират ли? Защото взима пленшокъри. Защото взима пленшокъри и играе ултимета. Много яко просто. Представя си, още си слая Сорин, джитка си едно прилипче, джитка си второ прилипче, джитка си прилипче и си играе си примам Гидеона, Гарука, понеже нали игра супер френс дека. И ти за 5 мана го взимаш това и им взимаш всички пленшокъри, той овърва и тайба. Всички пленшокъри не му взимаш, но... Взимаш му, защото му взимаш... Взимаш му Сорина, който има кампери. А, със Сорина, да, но... Като цяло трябва много си наредили звездите за стане това. Еми, да, но... Не бе, този не е зле. Не е зле. Работи. Взимам готвен, че взимам всеки парламенти. Примерно, да кажем, че имаш 60 мана, понеже няма какво да правиш. Да. Нещо си се фуднал, имаш два хардбита и мана рефлекшн. И няма какво да правиш. И го теглиш тоя и взимаш луфъра на опонента просто. И го убиваш. И убиваш трима в едата. Знаеш какво друго мога да направиш? Много първи ход и си играеш Vexing Devil и на втори ход още два. Още два, да. С моя Vexing Devil ще няма и два. Да, можеш, то не. Да. А, ето това е карта, която ще получи сила в кръвът според мен. Е това. Това ми скоро ще трябва да силен. Този е чемпион да париш и кричевите, които имат по-малко пара от него, не мога блокира. Ато той е 3 мана, моля ти се. Този няма да получи сила в право. Този е страшно силен. Този няма да получи сила в право за 3 си мана. Беше едно добре, ама 3. Той е зелен, бяло-зелен хюман, бяло-зелените точки. Мога да стане деко тях и плюс това. Не! И как не? Дебе, то може да стане, ама то не е чак толкова як. Помни ми думите, то е много як. Дявол е, а дявол е първи ход е по-як от това. Е, най-го дявол. Е, това е як, бе. Е, това митик ли е?
Е, такова също искам. Значи, ще си направя моно-зелен календър и едаха нещо такова, понеже реши, че до там ще стигна вече. Е, след ворапеда идва това. Да, да, да. И просто този идва и... Идва и всичко също. И всичко умира. И искам да има много такива карти. И ти умираш, защото ви казваш, той, нали, факт. Да. Е, това също е доста комбо карта с... Айде, тази карта аз не мога да прочета какво правиш, защото арта е, нали, факт. Да, това арта е доста як. Та, какво беше? Гледаш горната карта, консерва Creature Types с Creature, който го имаш и го играеш безплатно, ако не го сваш отдолу и спееш карта за хора. Не знам, яка е, доста яка според мен. Също има комбо потенциал. Това са и много комбо карта за моите представи. Аз съм конвенционален. Работи много добре с Changeling-ите, се оказва. Така ли? Да, имаш Miss Formal Ultimus, примерно. От старите ленти и просто всеки крича отгоре. И Камилион Колосус. И Камеди, Камеди, Камеди. Амилион. Ето това също влиза в дека с твоя и с Соня. Ти ще си ми в зеления календар, аз сега ги виждам. Просто искам зелени карти. Това е смърт. Да. Е, това момче е много ни хареса за лимитето, обаче то сега вече като гледам нагоре спойлера, то какво ли няма повече от него пауър? Всичко. Да, ама се едно, сигурно ще свърши някаква работа. Е, 6 мана. Е, с джойнта салта, джойн. Момчето, какво иска? Иска джойн. Добре де. Та... Помпалка. Помпалка, да. Това също е як. То обаче не е агро плеер, е този е другия плеер. Дефенс плеера. Този е дефенс плеера, да. Ама ако имаш на втори фотон, на трети фотон, ето да дал стрек, а? GG. Става цената... Виж тук какъв Миракъл има. А този... Това Миракъл е супер як. Е, това да, ама зали ми. Мисля това какво... Просто, абе убивам ти борда общо. Въпреки че, както споменахме, вече бордовете са от някакви бати говедата, така че може да не убиеш повече два пречи. И може би той няма да има, като ако изиграваш на някакъв ранен дроп, зеленото се слави с пива и някакъв мин дроп, той няма да има ангели и дяволи, просто му влезе за 7-8. И пък с това с дето тъча и с това и... Така че ще му събереш един ключа. Чудовото ще бъде. Не, му събереш, а не. Е, този е много як следващия. Този? Да. Да, да. Дебел. Този дебел ги предебели. Яхта му е доста як. И ярата му е доста яка, доста е... Той е Wolf Warrior, може би. Кой ще не бях гриво се. Какво прави този ангел? Атак си ли, бо? А, този е новите... Ей, колко си? Суверени са това. Това са новите суверени, ама на ангел. Че го си да се кефи. Да. Ма това е са кризима. You may attach to it any number of hours on the battlefield and you may put on the battlefield attach to it any number of hours. А, значи взима от всякъде, от грейвяра, от ръцете и просто всички ти ги взима и си ги слагаш, така ли, колкото искаш. Да има, бе. Колкото искаш. Е, о. Много ясно пич събирам аури. Колкото искаш, ми това е бати, яки генерал е бати. За дека. Това те... Ми ставаш му скила, ставаш, слагаш му... Не знам. Това Curiosity, слагаш му, това те две карти и скила му слагаш. Не знам, генерал, тоя формат не го разбирам. Ми, аз не го разбирам, 100% разбирам. Но за 6 мая 5-5 фар сам по себе си е як. Избърджак, нали? Това е тема. И той има. Правиш. Е, този е новия... Това е новия Farman Angel. Да. Почти. Еми, мана коста, бате. Мана коста, червено... Farman Angel е 5 мана. Да, ама е червено и бяло. Е, червено бяло има и Razia, който също е следващия. Razia е края, но той е легендарен. Razia не е рад. Джизела. Джизела, да. Цено, крак. Също... не знам. Ангели... Нещо, да, да, ама следващия е як. Този е... И кой, ако го играеш през земята, дето не мога да ги контролират, и какво правят? Какво прави лоше с това? Просто си взима. Това е, просто го пребиваш с него и толкова. Pretty much. И като уилнат, като ротейтнат тия клоновете, в смисъл имиджа и метаморфовете, като спринат тя на есен, какво ще почнем да се шляваме, да се шибаме с дракони и с... Мога да репитнат имиджа в M12, 13. Или пък няма. Манадали. Да, но, да, но, ама надали. Добре, да. Тук има нов калцион гейс. И другото. Да бе, не знам, мене линията карта, какво ще трябва. Това е на гайста пръчката, който е голяма пръчка за 8 мана. За 8 мана нищо. Е, там е едно метрифки, аз естествам. Тази е добра. В моите комбо-четове. Тази е добра, да. Много ми е, много ме кефи. А, тази също яка между от мен. Доста ме блазни, ама... Много ефтина. С 3 мана даваш плюс 2 плюс 0 и гейст. Реклиш чарж правиш. Флешбек на Reckless Charge горе-долу. Яко, имат много яка карти, чепове. И тук някакви пленси. Така де, да видим днешната земя, която, но това ще стане след малко. Да, след като ще играем първи. Първи. Също Гъст Драгон. Е, та не мога да няма вземе. Е, о, няма да малина.
Ялин, о, почеха нашите хора, леките от Бургас. О, Гъздрагън, играм също Гъздрагън, който си беше свършил играта и преди нашата му. Така, така ли? Значи това някакъв бърз Гъздрагън е. Да, така да предполагам, че в Magic Online метата няма да е толкова силна, колкото е в Paper метата в България. Те са доста по-бавни декори. Тук всички дават някакви бързи декори, не е много честно. Така ли става? Да. Миония предишния, ако не се беше скромно, може би ще им прибие с тия работи в ръката му. С Незими нищо, което завършва на Ин. С Незими нищо, което завършва на Green Green и... Аха. И така нататък. Добре, сега Гъс Драган, дали мога да му лиганне? Това е въпросът. И той дали ще дойде въобще. Въпросът ни е тогава ще погледаме земята. Да, е да видим. Ще сме тука. Земя, ето е. Ще видим са италиански. А, това е италиански? Да. Тиера е. Има много яка карта с това. Добре, да кажем какво прави. Какво прави? Казваш кричър тайп, като влезе в игра, дава едно каурлес и също така... За съответния кричър тайп, ако искаш да кажеш такъв спел, може да даде каква ти цвят искаш. Да, дава ти какъв ти искаш цвят, е баси. И? Съответния кичър може да бъде контролиран от спелове или абилитите, което е омага фак. Да, смисъл, извинете, но ама... Те, хората не искат просто играят контрол, да си играят контрол, деко и толкова. Да, съм съгласен. Какво си съгласен? Това е много голяма част от Magic от историята, нали? То е ясно, че едно време само контрол и синдик преди. То явно доста се чуди това на тя. Ай, по-скоро някъде според мен така нещо правим. Ми яде тук какво друго има. Айде, така и така сме тук. Този кафе, Сейдж. А, той ето давам 3 мана и следващи ход си играя Титана, и след следващи ход си играя Олина Титана, Трампа и мира. Ама то... Той дава 3 мана за кричери само, да. В смисъл, ще ми е бъде в зеления хайден, да къде куче. Креатюр. Това кафе. Мейнс Дрит. Сигурно е човече това. Вероятно. А, какво друго има? Я видим. Трабант. Две едно видеонс. А, Коман даже. Тук явно ранните дропове са оверейтед. Щом трябва. Да, тук не искат хората да има ранни дропове в този силт формат. Просто аз си направя дек, който ще почва 4 има. Да. Да, освен ако няма някаква... Аз ще дошка ти откъщи дяло след си ги спрятам. Да. Е това яко, мислам, дето бия хюмън. Това е доста... И пак Uncommon. Е, Uncommon, да. Ама това би свършил работа и в конструкто. Бият Делори, Снапкастери, пълно и... Абе, това е яко. Снапкастер е фара, но... Не бива Делвър. В смисъл, въпросът, че не ти е мъртва карта с този дек. А! Чакайте, че... Як дек? Тук не се пушвам другия дек. Не влизи във Фейсбук. Не, няма. Опа, обаче влезе в форум ще Оп, какво става? Ето. Човека форум, да. Добре, спомни си само една четвърт от сета, така че... Thunderbolt. Има какво да чакаме. 3-денечни плеер и 4-денечни Creature Spine. Това пък? Как да го... Това според мен е 4 деми с пичър по Creature Spine и евентуално мога да убие някакви плеер. Невнимателен така. Някакъв невнимателен плеер ли? Не, били си грамотно. Значи тази карта няма как да е тъпа положение, че убиваме Локо. Ало, да. Няма как да е тъпа, все пак убиваме Локо. Бартерин бут между. Точно сега правя момент да го изведат. За да се върнат още някой друг човек към Меджика. Киро. Али Раян и някой от тия. Да, всичко много. Авенджера. Много правен момент да изведат, нали? Когато има за 2 мана 2 точки, за 3 мана 3 точки, после още. Някакъв ангел, който не мога да сакаш. За 3 мана 3 точки, после не мога да се сакам точките. Точка. Карта точка. Демони Крайзин, това пък кой е? Ако имаш, да, ако тук пък, ако имаш един кричър и слагаш демон. Това е, мисля, че поредния крак брадва. Това е много тъпно. Това е точно един, нали? Фак. Аре бе, толкова направи бе. Нищо бе, тихо сега. Ние доста сме се забавили очевидно. Ние докато се чуем какво правим, бата е това... Няма един, какво се случва? Е избухнал, а? А, няма едно дроп? Младия вълк? Няма едно дроп. Няма нищо. То работи. Атачка. Атака с голчака. Един гол. Започвам с пръст, бигири бързо, казвам среден. Това съм Mighty Fat, просто бургаската школа. И има ли фен на Бургас? Доктора, Клоус и Тотфаси. То други има ли там? Имаше един, където дойдоха на Legacy. Този е правилната комбинация. Не, мисля, че той ще се блъсне в
нашия такъв. Какво ще кажеш? Аз предлагам това да се случи. Какво вика, за не влизаме? Е, ми за какво? Пък ако реши да го махнем този, тогава ще блокираме, нали? Ще гледаме вълчака. Въпросът е да си запазим лахпата, за да мога да го каснем това без да умреме. Гледам, то ще е някакъв агратор. И сега ще видиме. Да видим какви трикове може да има. Зона само плюс едно, плюс едно камо. Като гледам не бързо да играе карта, така че... Добре, хубаво. Оу, даже има и хрени. Той е някакъв агратор, брат. Ми атака? Да. Няма какво го бавим. А той няма земя. Добре. А ние ли бяхме? Добре, да, я ни вълчаци. Я ни вълчаци. И аз като Мик Джага сам си пиша моята сага. Това според мен е човек с Имър Луфа. Обаче ние имаме червените отговори за него. Какви са отговорите? Може да го блокираме просто. Добре, Панчок, мисля, че сега е правилният момент да си каснем това. А? Как мислиш? Ми атака сръсът Вулфс. Ами атака ли? Еми давате смисъл, аз съм на вида ги те, не ме фара ми е. Да бе, той ако има препон, че може да убие пъти. Сега не е правилно момент, според мен сега е правилно време за Рая Дейл, за да стабилизираме още повече и... Е, не, мисля, че сега момент. Зависи тук ако блокира. Не блокира. Не, според мен сега момент. Добре, бе. След това ще му блокираме толкова пак и... Последно, ако няма още... Да, бе, дай, я едно джетно. Я едно джетно. Я да тегнем малко, да. По нас. А, това дете ще има. Я да изиграя нещо малко по-дебелешко така. Трябва това да скрипне, туне. Идеално, бутил да ще свърши работа. Елдер. Това не е добре. Е, сега ще умре, Елдера. Елдера ще умре, ама неговия няма добре. Еми, гледай сам. Значи, тогава може да направим друго. Какво? Ами да атакуваме с вълка. Не, това не трябва да ми е. Просто играме рейдж тролера. Той следващия ход ще атакува с нещо, ние ще блокираме с нещо, ще принудиме да го напомпа. И тогава ще ги избиваме, примерно. И ще генераме малко валю с рейдж тролера. Какво ще е какво? Значи... Той ще атакува с нещо. Е, сега си влизаме с вълчака, бате. Ма, идеята това да спи на борда. Еми да. Ама гледай сега. Не, би играем с рейдж тролера сега. Ако си изиграваме рейдж тролера сега, какво се случва? Той ще ни атакува с този. Примерно, ние няма го блокираме. Или пък да го блокираме. Ако го блокираме, ще го принудиме да си използва този. Ма няма го блокираме просто. Този няма го блокираме. Ще си вземем две сигурно. Той ще играе още някакви пикче, после ще ги избиваме ти двамата и готово. А що не атакуваме с вълчака? Защото ако блокираш този, после няма как да го убием. Защото това има дете, че има... Добре, ще гледам рейдж тролера и ще да такуваме за вълчака. Добре. Май така не е там. После трябва да сложи нещо дебело следващия ход. Еми, не, просто... Да, ако сложи нещо с 3 power ще бъде най-добре. Да. Добре, то пусна след това. А, ние имаме след това на следващия ход. Сега две по него, ако мреш нещо 4 по него, след това играем готово, сега ми всичко и без него. Да, ма сега ще видим, защото той ще излезе и според мен и с всичко. Ей, ако излезе всичко, блокираме това. И го принуждаваме да се използва Елдър. И губиме един клич, той ще взима 2 демич, ако не е такова, всичко умря според мен. Взима си 2 демич и става на 8 и имаме 7 пауър на маска. И го убиваме. Да, с мене ще се чука само в твоя лоб. Да видиме какво има. Само той не има Блудфилд. И викаш него и Блудфилд също нашите два. Ако има Блудфилд... Следващия ход ни е вълчака. А, не, това е в това. Вълчака в това. А, вълчака в това, да. Едно да няма. А, има воле. Има воле. Е, добре тогава. Сега не мога да помпи обаче. Е, няма помпи. Няма да такова тогава. Ще такова стигава.
А, само 100. Е, добре. Добре. Нади ме. Не ти ща парите. Аз даже викам да тикуваме с двамата, той ще блокира паяка на тоя и след това ще ги избиеме ти двамата. Да, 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 точно така. Я да такуваме. Я така ще ти двамата. А може да има спадри и разпък. Нищо, сега ще видим. Може да има, може да няма. Изкроени на плаца. Зелена човек само с Улфрам, аз така съм чувал. Бе, не е така. Его букна. Да бе, това е ясно. Е, от тази сте бук. Е, добре, ще се разнат. Е, ми добре това. Ми сме навити. Явно засили с два кличера сега и си върни тройна от лова. Или може би реч трова. Аз викам реч трова, просто сигурен. Добре, такни два кличера сега. И реч трова, за да мога да имам онборд презенс. Ще взема реч трова. Реч трова или... А, вземи реч трова вече. Ама, по-скоро може да поставя зинада. Следващия ход ли? Да, в смисъл не сме примрели, имаме достатъчно мана. Да. Защото е бомба за само за плюс 1 плюс 1. Айде да нещо дебело. Айде дебело нещо, бе. Три зелена, това не е предатър го само, може. А не. А, Essence of Wild. Страхотно. Еми това не е добре вече. Що? Нашия геймплан продължава да е... Да му... Да си изиграваме този. А нашето ни трябва да сложи кричер, за да му ги убиеме и двамата. Да бе. А, да бе. Взимаме си реч тролера просто. Слагаме Блокинг Корпс. Не, взимаме и го слагаме него. Аз съм целих ли го? Няма съм го цел, не съм го цел вълкът, че става лошо. Не, не го целих. И винаги мога интерфейса да... На фейлме. Да. Може би е той. Еми той е. Сега какво ни трябва, той да сложи кричър, че? Ми ако сложи кричър, четири по него. Ние тук ще си блокираме тоя. Даже може да не го блокираме, ама... А, не, ще вземе да го напомпа нещо. Не. Да, ще блокнем с торчера и без това. Макар че той... Не, торчера не. Той влиза по въздух. Торчера няма да няма блок. Той е сакс кричър. Той прави две демидж. Да. Тук това е две по него. След това... Да, не знам защо. Блокни с рав дебела. Не блокваме. Две по него, две по него. Обаче той сега може... Да касне крича с морбит. Добре, дрона си вземе нещо за тримана. Си вземе хермита. Не си вземе. А, нищо няма си вземе също. Да. Да бе, верно бе. Да бе, верно бе. Ми я един хют. Той, той. Това са 6 по него, аз така ги виждам. А, 4 по него. И какво тук атака умира, бе? И сега, ако блокира, ако не блокира речи тровър, умира. Ако блокира речи тровър, си взима 2, 4. А. Не е така. Не е така. Е, следващия ход мога ни умира. Да бе, атака с... Нищо. Просто следващия ход сваме, мога насяпваме 2 кричи и умира. Има лойка в това, като казваш. Да. Играме го дефанзивно. Mm-hmm. Този явно разчита на дебелите бочове, за да бие. И на Рери Митич. Еми, няма, обаче... А, ето го. Всичко. Имаме всичко. Имаме всичко, бе, това храм! Няма, какво? Еми, тук какво? Нищо. Ами, аз да ти кажа... Евентуално най-терърс, евентуално. Не. По-скоро това. Дявола. Ма... Също какво? Еми, също Неонейт. Еми, също Неонейта. Има Неонейт, има... Ама... Чай. Знаеш какво? Като работи нещо... Точно така. Като работи нещо, не го сменя.
Е, та сега е много слаба. Та ще ни прибие много бързо според мен. Ако... Мисло, има, и той има две дропове, три дропове, всяки такива истории. Та е малко кръка ми, да. Ти трябва да блекнем. Трябва да блекнем червена. А то добре ще го спре, обаче... Обаче, имаме флинк с това, но се надяваме просто да няма бърз дроп. И ние, или ние да изтеглим някакъв дроп там. Не знам, братле. Тука... Не, той тук го изиграе някой вампир и го флипне, но не ти ни удари с него, става много лошо. Според мен има ли да? Има го това вече флипа, вече това 3-2. Има го и неонейта. Я... Това е по-добра. Оди, иди. По-добра ли? Не знам. Аз мисля, че е по-добра. Ах! Я дева. Добре, де? Мисля, че е по-добра. Кое първо ще играме? Гула? Ами, по-скоро това. Та, да. Не, защото това, ако умре, не ни пука. Мисля, ще го засилиме в който има. Да. А, обаче, от друга страна, ако има такъв неонейт. Ако има неонейт, какво? Нищо, той няма много ни удари с него. Че може. Защото ако играем сега Грейв Кролър на първи ход, после той играе неонейт на него и първи ход ни играем гол и този затапен. Ама, айде сега, няма много. Той се тава, те. Не се тава, ако играме... Добре, бе, хубаво. Давай там. Да речем, че няма зелена и е зле. Ние на нейте мога го... Бог не ме качетаме тип 2, така че не. Освен ако ни го убие с нещо. Ей, ако нещо трябва да се иска би следващия ход да го убива... Плюс това, ние да не мога го рисне. По-скоро не. Не, но имаме някакви римували. Е, имаме. А, ето за момента. Jurassic 5, Star Trek. Да видим сега дали ще касне нещо. Елдер. Ай, какво ще е? Нищо. Ей, сега ще видим. Може да имам воля и ще им бие това, за да не може да... А, нищо не ми уби. Подозирам, че има воле. Има или спайдер игра. А, какво ми само с това? Атака с Грейв Кролъра и слагаме Айра Смита. Пък това ще хъби ходовете, ние се приближаваме към... Към заветния дявол или този. Айра Смита работи. Шамара с него и Терими, между другото, винаги било много добър. Не. Защото ние... Следващия ход тук виж някакво окасне, бе. Еми, може така да се случи, да. Ми, да. Ева е този чичак. Оставаме си мана да убиеме Target Human от новото издание. Ей, е точно той. Така. И тражи си маната ни това също. Да, това е. И ако имах да си покупах шешени дека. Его волето, да. Еми, така е, да. Ема по-добре, воле по такъв е профи. Да, бе. Сега ще скипнем следващия ход, че ни е такова сега за 3. Ще скипнем следващия ход, подозирам. И аз така подозирам, честно казвам. Освен ако не стегнем монтри, но и тогава май ще скипнем ход. Защото няма да имаме два момчета. Да. Fun times. Деца вика. Fun times и всека, бе. Good times също така. Вим е, сега в него е топката. Него е топката, да. Тук е Таджик Титмана. Верно трябва да ще играме първо тапното за зомби. Да бе, аз ти казах, че се случи само. Той така не всичко бие с това с бъл. А, так, шер. Това не е добре. Еми да. Добре, зле. Еми да, ще трябва да си вземе. Да, да, да. Да бе, да, да. Ще трябва да стигнем и хвото се надяваме да няма римува вече, ще става сложно. Да, 100% ще блокне, брате. Няма блокне, няма. Добре, да, ще бъде чудо, не знам дали мога да го изнесеме вече, по положение, че те тук са някакви супер дебели кричели. Еми... Мисля, тук блокираме тоя, това става... 6 нещо си. Какво блокираме? Но то става 6-5. После този ще трябва с него.
Пълзени действите в него, да. Също така не очаквате от Конса фокуси като Аспър. Старите римари. Конса е виден... Той беше ни влезе само с неоната. Еми, ако ни влезе само с неоната, Конс, имаме го. Няма това парен. И след това саваме дяволе мой. Не го. 5 за нас. И то става 7-5, бак. Не става. Даже 7-6 става. Добре ли е? Не е много зле, ама какво се прави? То може да направим и ние. Ето защо ли неоната е силен. Да. Макар че според бе една от най-тъпите карти. Yes. Yes. Първа атака за две, я го запознай. С атаката за две? Да. И то си шие така. Между другото. Направя зле денеч по-малко от неонета, между другото. Също така. А неонета имаш и приятел. И чакам се поравно. Той продължава да има приятел неонета. Добре поне, че той си изплаща сам по себе си всеки път. Тъпия дявол. Изплаща си сам по себе си всеки път. Също така. Съчи много трипи. Е, ти държава си. Ти представя си не. Бутфилд е малко безмислен в момента. Може да има преапон, но ако има преапон, пак не работи. Според мен, ако имаше преапон, ще му изиграл. Не, Бутфилд работи също така. Как? Еми, ако нещо се случи с нашия такъв... А, да, ще сбиеме дявола с... И ще трябва да прави някакви работи. Ще има ли бас смята? Според мен няма да има ли бас смята. Няма ли? Не. А въпросът е сега тук ни е такова, да го дава бог на мен. Аз даже съм и по-навид. Ама ако имам спада да играс, така умираме много лошо. Защото ни убил и двете и нищо не направим. Обаче не е така ли, че към спада да играс, май умираме много лошо. Обаче както го блокираме с двамата, ще му да го убием и това. Ама не, той ще му убие нашите двама. Той ни бърка бахте това ракички, ер нищо не прави, виче само дава камера. Виче пионка живота на Ернотенга. Нали така? То май няма земя, а? Ямо... Пиши му един блок там. Много го засиля и то е крайно време. Да, засили го. Ще го засиля. Победата е наша. Надявам се. Блок. Ще ме. Аз блоквам. Да се надяваме, че няма нищо. Според мен няма, бате. Няма нищо. Ааа. Бата има хънгър. Кофти! 10-9. Ако бяхме блокирали с двамата, ще стане. Еми да, бе. Това работи ли? Ми, какво трябва да го изиграем това? По нас. Ми, по нас какво? И какво мога да направим, ако го изиграем? Еми какво? Ще изтеглиме нещо да се оправим с толкова пак. Имаме ли какво още? Не! Нямаме ли? Имаме ли? Ми не да знам. Добре, ари, играй го. Без това нещата не отиват на добре. Я един. Тук ще трябва чембок в мене, то ход. А, ето беше, има чембок или 4 days. Атака! А толкова ни го разкара, айда фейка са, нали знаеш какво става? Какво става? Според мен някак да го разкара, има паяка примерно. Сега тегли зелена земя, ние блокираме и му ги сбиваме и... И си взимаме. Не, сбиваме му ги и... Еми, не сбиваме нищо, защото няма двойна зелена. Да. Добре. И да, значи той е имал начин да ни пребе и дава блока очевидно. След като сега стегли земята и дава блок ще ни пребе и ще ще стане слава. Добре, да гъс драго ни би. Да, я ще ли на някакви карти. О, я виж какви хуй карти на дека. Еми имаме дама. Я да махнем нещо бавно и да сложим ето тъп. Да, какво е бавно? Това. Не, болски го това. Ти от засивате. Добре, варе, фу. Има воле, файерс. Толине. Сега хубава ръка искаме.
Еми да, тая мъжа на 6. Между другото, когато кипнали другата, щяхме да сме умрели. А, дей, дей. Щяхме да сме умрели и умрели. Искаме да сме първи. Аре, земя. И трябва да имаме една земя. Една земя. Еми трябва и то черна. Ме, чаква ни е да плаши алко, ще им вече мене пак е много добре. Е, черна за торчера, бе. Абе, торчера е винаги много важен в нашите планове. Това аз съм сигурен, че това е на спит, няма да се флипне никога. Не ще се флипне, защото няма стегнем земя. Уф. Да, верно. И сега те, или просто теглиме две черни и го разсипваме. Да. Да, да видим какво ще, какво ще ни предложи. Какво ли? Това е да е. Да. Супер яко да падаш така. Е, не, не, няма падне, не. Той сега трябва да го бие това, за да... Може би просто ще го убие, как мислиш? Може би има римували така. А, има Cobalt Wings. Ех, бате, с Cobalt Wings някакво ма пане вече. То е файн блокер ли това? Да. Айде, дек. Бате, интересно, супер яка игра. А сега ако ни играл на SK ще умръш някак. Кой е Марков Лонворд? Не бе, 3 едно хейст. А 2 едно хейст и със също би. А те дека му, то е само неонейта. А, то е Game of Fine. Аре бе, дек. Дек, дай добре. Айде добре. Аре бе, дек. Една земя, вече една земя ни спасява. Е, се допозна. Ми и това е, то е. Е, той е колко, ако има четвърти, не умирам. Атака, няма какво да правим. Ми да, но... Дек, дай добре. Ще има бонус рубрика, май. А, дай добре. Дек, дай добре. Ма той да даде, бате, какво да даде? Е, вече няма какво да. Е... Жалко. Е, не, тази трябва ще екипнем сега, смисъл. Е, бе... Да бе, тя не трябваше една земя. Също две земи не трябваше. Е бе, да, ма и с една ставаше. Ох, то не умеете как ни търкни уши. Еми... Да. Да бе, ясно. Оу, една земя. Е, не умираме. Еми да. Да. Я не потели сме. Здраво. Ето. Да. Като Колен е Охана Великден. Доста тъбо положение, че спечелихме първата толкова на сме. Еми да, но сега да случи. Много беше джи бита. Просто нищо не ще ехме. Нашия дек, мали как да се оправим, ще стоим и с флайн. Мисля, ние нямаме римово, има флинг. Ако имахме... Ето, ако имахме флинг, ще да е добре. Ако имахме земя, също ще е добре. Да. Ако имахме земя, той е просто толкова годан кипър, някак го би. Има много голем дек. Еми, така че... При така създавата ситуация... При така създавата ситуация, май ще трябва да правим нещо друго. Май ще направим малко Момир Бези. Я? Освен ако искаш да играем Девара. Не. Така че играме... Just for fun. Waiting, чакаме... Момир Бези има ли? Няма. Ми ще направим тогава. Няма ли Момир Бези? Чай, може да се плоди вече. Няма. Какво? Дека хича беше зле, беше окей. Okay. Дека беше окей, okay, да. Но... Просто тази последната беше края. Момир. А, мога гледам Паупер с селфите, които са... Не. Тригъри. Не, ще скипнем Паупера. Айде. Някой си джойнал. Я и между времето, тук ще спойваме или нещо. Просто. То няма какво друго. До къде стигнахме? До Thunderbolt. Бартерин бой да го видяхме, Демоник нещо го видяхме. Defy Dead. А. Това е Defy Dead? Дарък си, че... А, да. Е, да, вече другите сме ги видяли. Айде, старт. Първи сме. Добре. Или пък не. И той ще ли бъде? Това е пръв. Добра ръка, да. Е, нямаме червено обаче, не е проблем. Имаме хубави... Ама, ние шкомповете между другите са ни по-сега критика, ви казвам. Супер грозни. Да, защо използват тия очи? Защото са еднакви. А както знаеш, при нея не мога да има различни земи в дека. А наш дефолакт? А това е агратор. Бейкон с бок? Плюс 2 плюс 0. А не. Ми ние не правим нищо. Нищо няма да правим.
Обещаваме толкова от играта да не се превърне в Аре Деку Мамок. Да, обещаваме, че ще мислим глича. Това копира кричеви. Ма само това става копия на крич. Така че... Викон са копия в тази крич. Това бил легенди, обаче е така от раз. Дех, дай, добре. Акселератор. Все пък като ми се падна акселератор и си взех много сериозно. Що? Ми, защото си взех, не знам, нещо ще се случи. Е, по принцип акселераторите тук са доста бизнес, не знам дали знаеш. Не знам, просто лоши. Какво? Едно денеж, тарик ти вичер плеер. Всяка крича и прави едно денеж. Еми... Добре, взимаме си. Ми почваме с 4 доповете. Почваме го вече. Дай Малтина. Айде Малтина. Малтина е яко вече. Дай, добре. Остък трябваше да направя много по-различно. Една земя. Една земя. И сега некво... Ааооооо! Нищо. White Creatures. Румпо. Окей. Няма да се размени с това. Сигурно ще се размени с това. Аха, проба. Това блъсни рутлава ли е? А не, това е Хергнар. Той е от Time Spyro времената. О, това ще е 4-4 текущ. Той и Лан много му скепше май. Добре е са. Time Spyro времената. Аз искам да такуваме с това, но преди това да изиграме нещо с кейс. Искам Hellrider някой ден. За 5 мая няма Hellrider. А, трябва ми Hellrider между другото. Който ме Hellrider не ми трейдва. За какво си? Кейф ми е много карта, просто. Не е твой тип карта. Но е просто много кейф. Как? Куитър! Еба си куитъра. Разцепихме го. Еба си куитъра. Опак. Разцепихме. Той се предаде, много мраза куитъри. Тук има ли много куитъри? Очевидно има куитъри. Еми... Може, после пускаме още едно тогава. Обаче му върнем. И между време... А, видя някакъв. Това е куитър или не е куитър? Ние сме първи. Да. Добре. Но този път няма да... Ние не... Виж неговия какъв изправен. Ние няма да гридаме. Няма. Да, той играе едно дроп и после очаква да... Не бъди Палов. Да, Палов е... Палов не играе земя на първи ход. Ама, за де мана, какво? Някаква кобра, аре ще цели мото с кобра. Аре, аре. Това мото с кобра ли е? Да. А, това е хилеца висица от едно време. Да. Само че по-яка. Е, не. Какво е? Нищо. 1-2, кикър. Фин с хикс каунтър биза, но това не ни интересува. Да, искам да не играем 3 дроп, също иска бихме ведро. Да. Черно и атака, мисля, ние имаме прешър на масата. Имаме прешър, да, имаме Board Presence. Сега той тегли за 3 мана нещо с Съмбърс, за 4 мана нещо с кикър и примерно. Това беше от Тония, не мога блокира. И мога се регенерира. Добре, спокойно. То от тъпия цикъл. Добре. То от театъра до цикъла ли? Ни то няма да го бавим, ако бъдем нещо хубаво. Hellrider дек. Не. Хиро. Бел Хиро. Чего на Хиро? Това Бел Хиро ли е? Оф, ретъна на Ретор Грин, Крича, Юкон Трок и Цон Арсиан. Едно демиш от таргет плеер. И това ли беше? Е, баш са аут. И какво курс за нас? Курс за нас, едно по него. Шокиращо, ами то е. Е, не, атака. Така бе, блокираме го това следващия ход, бе, ти го ти си, бе. А, е да. А, връщаме. Да не вземе да се обърка нещо. Ако това беше зелен, ще е добре. Или червен. И не, пак си кой... Да, бе. Неприятно, но факт. А, не, сега и това едно такова му се падне. Това, а, Ултимус. Ретърн... А, това той е да търси еквипмент. Този е нищо. Този е кръгла нула. Атака блок. Този демон ли е? Не. Той е демон, той няма... Това е тоталния радиохит на Mighty Fest между другото. Това е радиохит, а къде е след всеки мой ход? Тук го нямам. А, трябва да го намерим, защото. Ай, сега ще го пуснем. Ооо, нищо. Ето си, това си помпа за червена, има рич. Аз мисля, че... Току-що дискарна червена. Че и още една си дискарна. Една червена. Този може да си скифаме ходове с него. Аха. Е, не е честно! Бати, стига, бе, не си честни тия. Стига си, деп се вика. Е, той ще ни стъкне много здраво.
Аз не знам дали да атакуваме сега и то се си пази да обръщаме нещо, то се си пази на карта, защото той ще ни ги дискарда неминуемо. Добре, какво става? 6 мана, след това ни дискарда... И спираме на 7, а не на 8. Не спираме на 6 всъщност. Ако сега играем нещо. Няма да играем нищо сега. Стига си! Еба си слабо. Това вероятно тотален хит на Mighty Fat. Е, не ме кеф тази работа. Е, не те кеф. Ще спираме на 7, така или иначе. Това яко ли? Не искаме да хитнем 8. Аре бе, ще ми спадне Exalted Angel нещо. Затвони 8. Бе, то до 8 няма как да стигнем вече. Пей така си дадат. Добре. Аре, ще хитнем нещо яко. Inferno Titan. Не. О, Зелен Титан. Зелен Титан, Зелен Титан, Зелен Титан. Това какво е? Павел! Павел е това? Павел Малкия! Павел Малкия е това. Това малкият хаджиев ли? Я? Това малкият хаджиев ли бе? Това се помпа. 5-3, помпа се. Не. Това е младия хаджиев в ренесансовите времена. Да, някаква да икони има. Добре, той сега ще ни изкарне, няма да играе нищо. Да, да, ясно. Ние ще има само 6 друг. Но първо ще такова с Павел. Сега момента да изкарва. Бати, може така да се... Това са го направи точно с Momir Basic in mind. И според мен, но отивам да си изпекая, защото... Е, не ти ми, да. Аз по това време ще изкарвам тези два дези. Да, в мен напира. Но не. Я им... Какво друго има в плейлиста тътата? Е, още малко Mighty Fat. Я им да ви се спомняли нещо друго. Междувременно. Всъщност, на тема форума. Хиро Волт, не знам какво. Това какво е? Това е това. Да. Няма нещо интересно. Дискарвам ти ръката GGP. Ала GGP. На следващ път ми се го засилиме с тия младежи. Да му съберем борда. А, и за едно мана ще игра нещо. О, не. Стига, бе! Аз мисля да го атакираме тук много сериозно. Падна му ще когато ви скарва. Още едно! Да. За едно мана. Аха! Сега ще ни го трипл блок на това. Това са 2, 3... Ние имаме скисло да помпаме, не? Е, ще му напомпаме. Веднъж. Защо? Не бъдам да видим всички. А, да бе, това. Напомпай и това направо. Да бе, сега е... 6, не е това, 2... Напомпай и зеления. Ще му напомпаме. Шом така е трябва. И какво почваме да хитваме на 7 мана? Еми и я. Аз предлагам да чакаме още за 8, защото няма нищо. Сега той не трябва да обръща нищо от релевантно, защото... Бе... Сега ще видим. Как? 4-4, Enter the Battlefield, връща си. А, той се помпа за черен черен. Ми, аз викам първо да такоме с нашия, пък после ще обръщаме. Ако реши да блокира, решава. Добре. Ако блокира, го убиваме. Да. Е, не е блокира. Тинех ми нидел сама. Някакво да дискарднеме. А, верно. Интерфейса! Интерфейса, нищо, стигнахме до 8 мана. Ей, сега ще ни изплюшки за много. Ей, колко 4, 5... Ей, не, той ще обърне. Ще играе нещо до 8 мана. Айде нещо да погледаме днес. Оф, стига вече! Не, ми останаха добре. Мираме ли следващия ход? Това са 7, 11, 12, 13, 14, 15. Не, но мираме. Ими чудо. Чук-чук, кой е там, идвам, но не съм сам. А Кромадек? Мисля, че Кромата ни оправя. Или пък това? Ооо, това даже не е лошо.
Е, то се блокира сега. Е, да, да. Този е Себастиан. Този е Себастиан да се види, да. Добре, той ни влиза много сега, ни вкара много. Няма да блокираме. Блокирането? Този да, но другия не. И се молим нещо да ни изпадне. А не, само го блокираме също. Тук си няма обидни препоръчва да търсим баланс. Ами сега ще ни така, какво ще му се падне? Оф. Ех, Криджи из Флайнг. Мисля, че кромата ни е. Няма да е Аре Декла, мога че е Аре Дека крома. Та игра. Това крома ли е? Това беше много тъп. Криджи Шипадок, Кент Атак. И сега какво? Бог на това. Има риф се пак. Тоя формат мене сме много добри. А това решил да ни убива следващия път. Е, ще тъпнава да ни убие, да. Е, ние ще му влезем за 8 сега. Да, му влезем с... А, тя хромата ли да влезе. Какво правиме? Е, така стоя. Е, този влиза, да. Легионерчето. Легионерче, не ма се подиграва. А след какво трябва да блокираме Роликса? Нищо, обръщаме до 8 мана нещо. Оооо. Елдер Драгон, Флайнг. Е, нямаме зелена. Еми, то би свършил работа. Е, нищо, това поне ще ни... Печелен и ход ли това? Да. Какво ще има за 9 мана сега? Е, али стига да е? А, стига е. Добре, той тук плаща 7. Умираме. Дай втората. Не, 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 умираме. Този умира сега, нашия. Да, да, следващия път умира. Скоро има да му плати, често казвам. Ами, чай, ще си атакуваме първо. После му обърнем нещо, да спрете и теми. Ще я атакуваме първо. Я, добре, да атакувам. А, то е 9-9, да. Сега ходно. Той е работно. Ако сега на 3. Ето Бохна. Бохна. Той има и Флайнг. Пей Лайн Лайф, какво? Нимсон, нимсон на Кричер. Ми... А Крома? Само Крома ни оправя. А Майя Крома ни оправя, кой ще пъти 5 лайф? О, дървото съм го яла! Дървото сме го яли! Що лети ли? Не, умираме! Да, да, дай следващата. Чай бе, чай. А, той сега не има малко на помпа, бе. Чай бе, чай. Как да няма, бе? Няма, не, трябва пъти на курва. А, да, бежо. А, ние имаме 10-10 бочет. Който сме го яли. Който сме го яли. Също така. Ти би жули ти 2200? Бай Магал знае 2200. Бог. Ей, Бог. Въпреки, че толкова можеше да си го позволиме. Той сега ще плати 2 живот, примерно. Айде нещо. Нещо за 8 мана. Тук ни трябва вече чудото. А, терасодон. Ааа. Мамо биеме 3. И какво това? Умираме. Не умираме. Ако му биеме 3 такива, курото умира. И той не мога ни убие. Има три... Това не мога да ни убие, но мога да ни убие слоновете, които си направи. Е, сега. Това да направим. Дай втората. Нищо, дай да пробваме. Добре. И няма да атакуваме, очевидно. Видираме точно. Ама какво се прави? Това ще е доста по-рано да дойде. Абе, чай бе. Още може да убиеме 3 негови и един наш. Може би така трябваше да направим. Аз мисля, че той е 3. 2 негови и един наш трябваше. Ми да. Да. Блок, блок, 4 и 3, 7, да. Няма как да видим това ще ни следваща карта. Също има как да видим, не?
Значи така да дал също обръщане, не знаем какво ни е. Може би ще ни спаси. Макар че той е доста по-бре от нас, въобще. И той ни би стоят тъп дракон. Той би стоят, че ни умря нещо тича. Да, трябва да го направим по други начин. Не трябва, бе. Не ги пребих интерфейса, не знаеш. Да, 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 знам. Първи сме. Не правим нищо на първи път. Няма да правим мали. Обаче на втори ход ми се направи. Да, консультант, например. И лейтенант Кобрети също така. А, даже виж как виждаш, не всичките ни малки ни са с еднакъв костик. Аха! Това 3-2 боч. 3-2 боч, няма дробек. Просто добре. И сега конфинант от него. Това в кое? Нищо. Нашия флайер. Чай ще има нещо с кейс. Какво? Ми се трима на... Не може ли шаман дед като влезе прави едно демидж по пици и плеер от... А може да като по цитат не прави едно демидж. От Скарс. А, ето го. А, има и теж ход. Между другото, теж ход ще бъде готов след малко. Да, ма той е тъп теж ход. Той има тъп теж ход. Сега почвам да се потирам нещо. Тук понеже ще пълне с черни неща, а ето това е едно черно неща. И ще губи 3 лайф. Добре. И после, ако ни атакуваш и обокираме с нашия Protection from Black, мисля, че тази игра се развива в наша полза. Не, не блокираме. Обаче не знаеш, тук само едно обръщане може да значи всичко. Да, знам. То формат е края. Хелрайдър. Иска това, бе. Не, нещо с Flying. Хелрайдър не ни върши работа. Flying Haze. Ето го. Sacrifice 3 Speed с Rivalry for Legendary Speed. Не ще направим. Атака с това. Сега после 3-3 атакър. Или блокър. Той губи 3 сега. Не, сега не засилва. Ще му загуби 3. Фак! Това дървото съм го ява ли? Това са дърветата, сме ги яли всичките. Има за всеки. Спокойно. Нямам ли по земя, очевидно. Мелоко. Ей, малко по земя. Ей, едно мелоко тук. Едно мелоко? Аре мелоко, бе! Това мелоко ли е? И сега тази фича блокинг, or blocked by този. Гема фланг се регенерира. Хич да не е, а? Няма. Следващия ход викам да полети това. Еми ще видим. Поне не от тия дед ги обръщам обикновено, деца да пак много цветове, обаче трябва да си върнем някаква земя в ръката или да си върнем някакъв такъв фичър, който ние естествено нямаме. И да, това, така като гледам, може би ще полети. Много дърби и то не е. Побеж това? Това е като артефакт умре и да признавам. Да. Това е пилон при живота ни е това. Искам Хелрайдър. Е сега това да полети Хелрайдър. Ама това трябва за 4, не за 7. Да, това за 4. Естествено. Не за 6 по-точно. Я да им. Това Хелрайдър ли е? Enter the battlefield по таргет аура. Нищо. Флайер е. Добре, дай да литне. А, може да се сложим отгоре на агри. Не. А какво той мога да го изтегли, бе? Не, той е токен. Добре, той спешно му трябва отговор. Трябва му флайера, защото става лошо. Тук, но според му трябва два флайера. Защото ние имаме три. Бугардан? Това не е Бугардан. Не мога да тагит на аури обаче. Шести ход, доста гриеш. Еми да. Това ще видим. Сега ще видим. Подекнахме. Чена. Черен е той. Ма и те не са ни две, те не са ни чат. Ма са тия деца... Ма са гадни. Една до друга. Но те отрази. Нищо. Ей, бате. Бал драйвера, врато. Само не синьо нещо. Само не синьо, братле. Мази, той ще не прави на демидж. Не синьо. Не прави нищо. Ооо. Това носи. Този е носи. Какво прави това? Този пренасочва на демидж. За много мана. Просто славяш някакъв боч и то блокира всички си и разпределяш. Едно по това, едно по това, едно по това, едно по това.
Демек нищо не прави. Пази къщата. Какво пази къщата? Той е пал драга. А той не игра нищо ли, бе? Не. Нека. Аз не пори си кара. О. Оф. Страховен. Блокър. А той е легендарен. Не е блокър, защото той си. Но нищо без не остава. Деба. В мен не трябваше да обръщаме нищо. Нищо? Ми чопи. Слушайте се. Але нещо с яко дроба е ти. Трансфигур. Какво е трансфигур? Чакай, файн, трансфигур. Чакай. Три шаки. Да, да. Едно по нас. Едно по нас, едно по нас. Добре, дай да слагам от другите стоя вече, че да не вземе нещо да се обърка пак с тия глупи. Добре. Мани зелено. Не е много жена и макнахме вече. И да, му имаме една. Имаме една. Ооо. Бокс, бая, варт, крич, ли следят, крич, кембир, жене. Ай, флайнк на това. Това има флайнк на жълто. Ти забежи тази карта, има флайнк. Добре. Това е. Сега той е... Не виждам какво мога пренасочим. Да, не може. Не, може това го убия, това без това. Това просто мочен бок. Еее, пловернайт се бат, имбътър. Пловернайт? Пловернайт се той. А, като бикан с бок, значи това си влиза. Да. Не. Този има батяка. Човека с двата торса. Толкова хумана е? И с пъпа домат. Да, там, да, да. Точно по това, или? Сета! Айде, една зелена, една зелена. И едно за пет. Ооо! И ден ще трябва крича U-Control. Ау! Не, сега. Сега тук задържаме. Задържаме контрол. Извидаме той, а? Сега, едно демидж, идва на тоя. Едно демидж, идва на тоя. И това е. Оооо, колко сме добри. Бате, оооо, дори интерфейса ни преба толкова. Бате, този колко е силен. Добре, какво ли сега ме блокър? Да, сега даже мога да пренасочим две денечки от това и сме в бизнес. Добре, обаче, само съм аз пред на интерфейс. О, не. Полич, по... О, не. Такедо ли е този? Бушидо, какво беше само като атакува? Като атакува ли блокира? Ма той мисля, че ги яде всичките за закуска. Ми три в нас. Е, три е, да. Не мога покрива с палко. Беше Temporal Adept. И имахме синя мая. Има не е бил. Ами... Я ли ми какво ще ни се падне? Това за колко мане? 6. Нещо яко. Какво правиш ти? Discombat damage to a pair и чопане discards a card. Each pair full discard the card to a nešto. Абе, 4-4 flank. И дискава картата да подари. Работи! Работи, да. This guy works! И атака с Slayer-а. И атака с Slayer-а. Този спектър работи. Да, също така 4-4, което значи, че тук може вече няма комбат за лоши. Нещо, което да не лети при мен. Да не е дисперс. Whenever a legendary permanent other than any point is put into an graveyard from the battlefield, it turned out как лица на стена. Окей, нищо. Нищо не бъде, да. 4-4. Това е драма. Еми, драма е. Я на нас ми се падне нещо хубаво. И за пример ми се падне и на нас Йомджи. О, не. Що за 5, бе? А, за 5 ли направи? Един интерфейс е, бе. Това е, има попър дек от 100. Не. Интерфейса сме въбъркали нещо. Нищо също да изкараме последната карта в ръката. Не, ще му ядем той. По-скоро. Шанс. Що не ги взех тия земи? Интерфейса вата. Това е доста забавно, след като казах, че съм станал маска на интерфейса преди малко. Ама интерфейса, бе, Георгия.
Добре, така маяме Board Presence. Следващия ход почваме бизнес за по 6. А тя ще стоя да... Еми да. Виж колко неща, как ми се отразява тези работи. Добре. Какво ще? Трябва на право 8. Виж, това вече не е добре. Сега ги оцели всичките. А, за 8 даже. Въртим. А, еми, его, наши с него да се трябва. Отиваш ли си? Атак с тялките. Павел Хаджиев, пак. Нужда ни телефона. Колко е професионално, бих казал. Какво си ти, бе? Флайнг. Бланева ръквича, ти дениш бай този. Този е доста неприятен. Я не какво става сега, ако атакуваме. Тоест той се тридва, той тук блокира. Този тук. Този тук. Да, въобщето не мога да атакуваме. С други думи. Освен да обърнем един тук. Сингир. Добре. Какво так стоя? Поне се разкарат бордовете. И двамата. Остана ли? Трябва да се свърши цяло расиовто като при някакви неща с моето рамо, така че явка ако слушаш ти звънна си малко. Вече трябва да съм ти се обадил, да, но... Остана тук сега. Нещо импактно. Ние таковахме го с нашето 8-8 там по нещо. А ние ме същото. Да. Той блокираш ти двамата. Що натакуваме с фара? А той има 5-5. Ама ние имаме 5-8. Кой ще убиеме сега? Той е някакъв слаб. Е, уби това с кушидото. Игра в центъра ли? Ние ми пирил Архенджел. Да. Той какво прави също него? Той як дори с Легаси. Еми не знам какво прави. Има си може. Какво е това? Това е почтите. Това са мехлемите. Това пък какво е? Какво? Изгледа с 8 каунтера. Да надем, че не му да отмени. А, сега спит. Значи, това не е добре. Аз викам да въртим една крома вече. Една крома? Една крома. Ми в момента фари ни върши трябва, често казвам. Ми да. Добре. Ако атакуваме с този и този... Да, бе, ще имате фари, той има само един. Ама не, глупости. Той ще блокира, ако блокира с този и този, и този всъщност, ще си вземе... 7 и след това ще сложи два каунтера, той ще може да убият той. Значи атакуваме само с Imperial Archangel и Phyrexian Slayer. Не, Slayer не става. Защо? Той го убира като го блокира. Това е Light Creature. Powerhouser. Hauser. Четенето е тек. Също така и тека е тек. Да, и сега какво? То не мога да блокираме. Това пък какво си Flying Trample, Sacrifice a Creature. Devouring Calls. Еми шанс за нас. Не, той го дава бок ме с тия двамата и... Еми дек Трома, мисля, че не беше играта. Или още един Империал Ангел, то нали не е един да. Не. Може да оцени всички. Оф. Sacrifice a Creature rather than Rage Pit again. Е, страхотно. Е, поне има фулл сакси. Окей, бе. Плюс това ще блокираме с това Devouring нещото и така. Ето това Devouring нещо няма не такова. Откъде не знаеш, ами значи той ще сакса кричерите. А, да. Той ще сакса кричерите, ние ще сакваме кричерите.
Така ще стане, май. Да, Павел Драйвер, и това ще ти от нашите. Да, според мен той е кандидат номер едно. Какво е това? Вижте, толкова не атакува. Лошо! Май ти си голем тарикат! Добре ги нареди всичките! Еми, мате... Ако пък не си беше паднал нещо, ето си всякакво, ако не платиш синя и зелена, нали? Какво духаме пак? И сега какво правиме? Какво правиме? За Гримана! Финт Хънтери, какво правим? Или Оли Айдър, адепта, дето баунсва. То не е оферта да го блокираме, само ще ти кажа. Що? А, и слава спирити. Имат ли флайер тия спирити? Флайер тия спирити? Ама това не ще умрем тоя. Какво прави това? Я да прочита зеленото. Това вместо му направиш денеж, помагаш толкова каунтери от него. Ми да, ма няма флайнг, ние трябва да го убием с флайери. Аре, уби го. Не бе, той ще захранва това. Ма чай бе, ние сега не го убиваме следващи хора. Имаме един флайнг, два флайнга, три флайнга, четири флайнга. Блокира това флайнг и умира. Тук си взема 8 и все едно. Добре, вземи 8. Той има два флайера. А, има два флайера. Даре, блокира той, той ли си взима... Е, тега си взима 7. Тега си взима 6. А, това има Трамп обаче. Ама не, не спя пък. А, оф, бате... Умрани Ания, ония ангела. Не трябваше, трябваше го блокираме. Ааа, е деба. Да бе, да, махме го това. Добре. Деба! Тъпа игра. Али Финт Хънтер дек? Something remains. Добре. Еми, та игра си изгубихме собствено ръчно. Не мога да отклоня, не тук той ще сакме, той ще ставим без земи. Подозирам. Ставим с една. С една земя. Интересна игра. Да, вече е доста интересна, не. Добре, следващата ще направим с едно друг, две дроп, три дроп, четири дроп и ще се пръвим на четири дроп. Да видим какво ще стане. Добре. Добре, бе, хафи. Да, не ли ще сетим? Там е в кофе, там. Сети се. Айде ски дохо. Ага, имаме ли бейсис? Май няма. Айде ще пуснем обаче едно. Ще пуснем един сингъл, че времето напредва. Времето напредва, времето лети. А, он е даже не е бил. И то Декон беше тъп. Да, Декон беше тъп. Имаш само неонейта. 200 плюс карти. Дуел 15. Какво има сега? Тук ще имаме нещо интересно. Угален. Те, какво сега? Това да е така? Е, да бе, те така казаха, че било. Което е доста яко. Е, това е супер яко. Това, дава ли флаш? На всичко ли дава? Флаш, на Oblivion Ring ти, например. Да, примерно, да кажем какво лоши си играе в химията, понеже контрол дек решил, нали? Човек решил да игра контрол дек. И си играе в химията в края на хода. Или пък още по-лоши игра в флешбека на химията за 7 мана. Тя по принцип си играе в края на хода. Да. И ти просто тогава си изиграваш титана. Или нещо друго. Или нещо друго. Или чемпион спариш мозък. То ясно, че няма да го прави. Той това няма го направи. И в най-тъпто цветове, естествено. Няма да го направи, докато имаш тази земя. Ай, що бе? Епа, те са дело сини декове, не знам да има. Има под, бак под, аз който е пълно с някакви доста забавни кричи, ето мога ги флашваш. За 3 мана флашваш, значи какво можеш сложиш? Гащи е. За 5 мана можеш сложиш, за 6 мана. Гащи е мала офертичка. Гащи. Гащи, пък за 6 мана можеш сложиш и подчи. Но това е много мала интензия, бе, бата. Е. Хиляди мала да имаш. Нищо без вен, ти там ще имаш. Аре, няма някой да бе. Е, тук има някой.
Айде, полизаме. Това не е същия, някакъв друг е. Има и време. 2-3 ли е? Да, ма. Ще може да тръгнем по всяко време. Да, като го види дропари. Няма правим, али да ни почваме. 1 дроп, 2 дроп, 3 дроп. И Самаро, нещо, дето дава на бейтки, че е пусно. Аз гледаме ли сега, какво правим? И го гледаме. И то, той просто играе за 2 мана нещо, което е 1-3 и 1-4 и нещо такива. 0-4 играе и умираме. Или 0-0. Или 0-0, обаче Goblin Guide. Да, Goblin Guide, представяш си. Това не е добре, ако си спадем Goblin Guide. Добре. Флайер. Спин Хопър. Много амбициозна стратегия е това, което го правим, но... Сега ще не се падне нещо. Амбишъс ли сме? Амбишъс сме. Аз викам, ако не разботи тази стратегия да играме нормално, а? Е, да, така не е, че бързо. Ооо. Дома 9 чала. Добре, имаме мощните 2 пауъра. Но нещо тази стратегия май не работи. Сега ще видим, бе. И ние на колко ще спреме. Ще имаме следващия ход. 3, 4. На 6 сигурно ще спреме. И на 5. Нищо. Е, той е нечестен. Аре, ако се спигна да съм да ви хранят кайни, че губим играта, то се видява. Аре, дек. Какво към бъде страшно? Това си го спомням, беше много тъпо. Е, много кив. Последно е пак и сексуал харасмент панда е това. Да, това е сексуал харасмент панда. А, той ще трябва колко глупово. А, той явно не иска да пуска демиджа. Той е решил, че нашата стратегия го застрашава. Нищо. Е! Ай, стига! Не е честно. Защо ние нямаме такъв? Каво? Тентонг? О, едно каво, бата, едно каво. Едно каво, едно каво. А каво ли е? Не, мрати. Съхотно. А так е, не. Е, спреха ми агресията. Не, ма. Драстично. Моля такова безобразие сега, такива работи ще му се падат на човек. А нещо като гледа, сега всички кричи. Е, това ако мреше е профи между другото. Това е профи за нас. Да. То беше рер май даже. Да, да, рер беше. Бил съм Ламзи с такова. С неговото такова. Да. Ламзи на колко си, на тли? Айде нещо, ето дето да го убие това, веднага. Нещо. Оооо, на морта пирата! И той няма елон, естествено. Дай, кричи, оп, бе. А ние го сакаме, защото ние няма елон. Очевидно. Това ли се случи? Да. Уейни контрол на... Ехей! Става ли, карта адвантич има? Аз не виждам тук да има карта адвантич. Ма на морта пиратския кораб. Пренбаха ни пирати. Нищо. Зато то няма се пада флар до това на играта. Просто и ще влезе в Faithful Hour всъщност, защото няма. И ще ни разгемби. И ще ни разгемби. Ма не сега ще ни спадне екзот тенди. Това не е играта. Добре. Добре. Нищо. Няма флайн клач. Мисля, като предо там... Той няма айланди това. А, той няма айланди, бе. То си ги изказва, защото пират с кораб. Са чети в нас. Идва за него, а, чети в нас. Говори за твоето. Ябълк. Но той ги имам флайнг, нали, от време на време. В момента точно няма да геймва. Добре, сак флойк за Altered Angel. Да. А ние на 6 спираме. Да, да. Това е стратегията. И търсиме титан. О, зелен титан. Зелен титан. Това титан ли е? Shout split second. Е, добре. Неща. Да, сега вече Монио е такова с това. Може. Нещо, един титан, един титан. И бял титан да е. Пак няма го откажем. Аз сега няма да откажа червен. И черен. Аз никакъв не бих отказал. Не бих върнал никакъв титан. Айде, така го кажем. Не би ли го върнал? Не. А толкова гнот излежда, че има флайнк, но няма. Аз има флайнк, това нека зелен. Сега аз поемам контрола върху интерфейса. Да, аз ще си Аз съм сигурен, че ще объркам нещо, но...
Да видим. Аз знаеш по-сега не го бъртвам. Да, верно. Цъкни F6. Ето, това няма се върне. Но той не знае. Какво е после 4-2 нищо? 4-2 нищо, да. Ние май само по файнче влизаме, а? Не май, май. А то като влезе за Fatal Aura ще ни разцепи, не знаеш? Ей, какво направим? Трябва да го убиеме така, че да не влизат. Бат там. Доста печивша стратегия обаче, може би, се каже тази, ако обръщаме флайер. Това флайер? А? Трябва как ти се генерира? Ма е флайер. Не флайер, а трамплер. Ни три по въздух. Я так из клагнота, бе. Е, клагнота, за какво се бъдат някакъв такъв, после това ще ни засили за ново. Димек само по въздух влизаме. Еми. Това е геймплана. Той ще влезе в Fate Flower и ще умрем. Той почна да обръща 7, а... Аре сега той е дето бия всички зомбите. И сума ни фантази. Къв беше ти, бе? Tap any number of untapped creature control, other than the call, with power the call, то е 1 плюс 20 плюс 20. Ага. С power 10. Значи какво следващи ход, то става 25-25. Така ли става? Да. Охотно. Но няма трампо. Ти ще няма трампо. А, няма трампо. Добре, няма страшно. Музика. С музикална пропаганда ще направим бумфоганда. Добре, да някакъв баун за 6 мана. Е, може да е псинт там. Също работи. Та песен е толкова любима, между другото. Синти там, синти там. Ето го. А, Павел Хаджиев. Павел, шо ме Павел? Не, това е малкия Павел. Павел малкия. Това е младия. То как ти спася, а? Е, не че му блокваме сега, това е ясно. А, и тъпия Цепелин. Цепелин е вата е... Той е хюман, между другото. Този Цепелин е хюман. Ничимо. Това е като малки хюман. Демек, като го сложиш на чемпион, опариш, париш. Рисуваш шушката, между другото. Оле, не. Добре. Още хюмнета има. За помощ те кръстят всички долни хюмнета. А, той даже пропусна. Какво ще правим сега? Ще правим трола... нещо. Малки Павел. Не, тук няма ли за нищо. Титан? Титан? О! Рампейдж. О, това пък какво е? То прилича на... на Рампейдж Джаксън, между другото. Виждал ли си го? Да, виждал съм много пъти. А Рампейдж Джаксън, колко е тъпър, тя ти... Трябва ли си едно интервю, някаква му взима интервю, а ти той не мога да говори, а фаща е така и изкапа камерата. А, оф, да бе, върто. Виж сега какво стана. Ааа, пребахме ли се? Пребахме ли се плана? 6-6 флейнки, пана си мал. Е, добре, умряме ти по ма, ще пребахме, а? Добре, чай, сега ще следващо му попасме в ходи и ще четем между време попреща Rampage. Whenever a creature becomes blocked, it gets plus 1 plus 1 until end of turn for each creature blocking it beyond the first. Аха. Демек нищо не прави. Като блокираш повече от един creature... Това става сега тук за 9 мана ще обръща. Дано да е тъпо, да му обръща всичко в ръката. Абе... Не точно. Flying Trample. Trample има. А, не яшо. Но има drawback. Ако беше да обекам? Никакъв. Да, точно. Май първата падаме. Еми... Освен ако... Ще трябва да играем конвенционално. Той конвенционално, то е някакво супер скучно, бе, брато. Да, но пак си взимаме. Тук обаче Павел, малкия Rampage Jackson. On each non-black creature. Е, това му било поне всичките глупаци. И какво е това? И какво? Екстра. И е той? Той нашите ги убива. Еми да, но нашите го довели. Малко по малко. Даже това има и Уидър. И Уидър Деч. Абе, да ти кажа, може би нещо е загубено. Как го реши това? Еми ще му сложим каунтър и тогава, нали? Какво правим също демо, на който ни убива за три хода? Е, той не убива за три хода, са какво направим. Теглиме нещо, измислиме, решили си нещо, спокойно.
Какво правиш ти сега? Редиот оптикар спута от артефакт. Нищо не прави това. Към 4 лети. Да, изненадващо ще вземи. Та ми е любима песен на мене. И за тебе също. Е, много ясно. Сега ще ни засили с всички гадни хилнета между другите. Е, защо не засилваш хилнетата? Защото е рандъм за това. Да, ама сега ще ги пригънеме тех. Е, да. Аре, нещо още и на такива да имаме. Къде ни рушат? Ние следващия ход умираме, така че не знам. Е, как умираме? Ми... Аз съм Волка. Това. Да, чакайте, сега ще намалеят. Айде. Айде, така ще се бери. А фали, какво прави? Точно тапна. Ще ги тапне за трола. Какво ще ги тапне за трола? Става плюс 20 плюс 20. То толкова ако спомнаха беше ебати уфорията. Верно ли? Да. Плюс 20 плюс 20 омага шит. Така по-ми харесва. Да, борда се поуправи малко. Даде нещо в Flying Dead Touch. Това? Хейст? Хорсменшип? Какво беше това? Не мога блокират. Той да не умре за два хода. Как по-точно? Мисля, ще му умрат в нова работа. На нас също. Между това супер силен. Това е Любо. Любо, си се ли е това? Любо, Лю Кенг. Да. Има ли хорсменшип този топ? Няма. Добре, той е на 6. Добре, Рампи Джаксън. Хм, следващия ход му умира. Това... Много работа ми умират. И както и да е, ние умираме този ход сега. Как? Май. 8. Нада, едно оставаме. Хайде да обърни нещо тъпо, дето ти прави 7 денеж в екипа. Добре, нищо не прави. Какво е това? Аристан. Артисан. Бе, ние този ход трябва да го убиеме, защото иначе... Е, мисля, ако засилваме, много сериозно. Че този му прави само 3, той остава на 3. И ни трябва червен титан. Един титан. Тома няма хоросмен шип. Нещо, което... Ай, чай сега, Елвис. Не! Айде сега. Ще обърнем за 4 мана. Какво има за 4 мана? Има Бриерхорн. И с него го биваме. Бриерхорн не беше и 5. 4. Мо обърнем за 5, брат, пак алфа. Това е за 4. И не го убиваме така. Да, защото е плюс 2, плюс 2. Не знам сега какво ще остане. Дай, че аз не мога се ориентирам. Хюмнетата ще умрат всеки случай. Да, да, хюмнетата ще умрат, това е ясно. Точно на време умират, между другото. Да. То е Лю Канг, между другото. Undying. Май няма се бъде. Ех. Идея. Така. Значи имаме, това не е атака. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 атакарата има 5 блокъра. Значи трябва да изтеглим нещо с кейс. Или титан. А не за 6 мана, бате. Не, за какво за 6 мана е тъпо. А не, има драконис кейс за 6 мана, има роликс. Еми гледай сега, на 4 мана имаме Хелрайдер. Бриерхорн го убива на място. Червено хиро. Не, хирото не е. Клемпън кавото май го убива. Не, Клемпън кавото го остава на 2. Трябва нещо, което прави 3 демидж. Да, Шевен Титан. Воу. Аре, Шевен Титан. Или Рорикс. И са Шевен Титан, бе. Се ставаш? Кивот ли си? Аре, Шевен Титан. Oh. А, това значи оживявам, още ни хоро. Не така. Не знам дали живяваме с това. Живяваме, макираме ли тялката е. Ама то тука.
дойде тук, какво ще стане 4-4? Ба Трампа улетелката. Нищо да може да се свити. Да, това това значи иска да обърне нещо. Точно не е такова и стоя въпак. Ние ще сакнем две земи, ще блокираме стоя. Чакай винаги ще сетите да си използва бидите на Иволкара. Колко мана тапа? Деба. Сети се. Знаеш какво можехме да губим то? Ама това нямаше да имаме такъв. Деба. Точно не умираме, бе. От тук инвиза 3, от тук 4-7. А от тук инвиза 4-7. Слабо. Дай втората. Тя не искам. Имаме ли нещо с файн? Не, нямаме, рампи. Добре, айде. Рампи Джаксън нямаше файн. Айде, бързо, бързо, че... Да, ама сега играеме тактично. Няма да има време за теб, сигурно обаче. Колко време има? 10 минути? Еми, 20 минути. Сега ще видим какво ще стане, айде, давай там огурците. Е, давай, съм митна. А, първи, не, втори, втори. Тактиката ни не даде резултат, но за малко. Между другото, тактиката да. То с Хорсмен шипа беше брутален. То много яко е. Да. Аре, само на 6 да си обръщаме. Докато не изпадна титан. Да, бе, ти. И какво има? Има титан в игра. Дави да биеме, че... Да, биеме. Дек, дек, дай, добре. Използваме момента да поздравим отново всички наши съотборници и да им пожелаваме... Е, то съм обиждане. Пожелаваме да се стегнат, тъй като... Ще има мача на живот и смърт в четвъртък. Не толерираме седящи по терена играчи, Сашо. Да, верно. Оф. Еми добре, дано да дойде някой друг елф между време. Ей, луд елф, намираме земя. За какво ни трябваше да играме кличър сега? Защо не? Оф, стига! Не е честно. Това е грива, това. Еба си гадното врато. Е, дай е ти едно фаер, аре! Добре, що ние не обръщаме такива карти или кой? Той е формата. Huge fan. Фезер и бене той, че пуши и пия. Всеки ден на корем. Аре нещо, бе. Междуто елф е. Да, дава мана също. Колко дава? Ами сега дава едно. Окей, okay, това. Междуто елф. Ще да пропне работа. Е, да, ама сега не виждат за по 3. Ще да е супер. Те не виждат за по 3, ама ние сега почваме да играме 5 дроповете и 6 дроповете. То си видях чудо. Е, не, то и аз да бях. Е, ще покарам демиджи. Е, стоя. Е, и стоя. Е, ми тоя. Чай сега да блокираме и тоя... Не. И тази песен е някакъв, ти е нищо са много яки просто. Той даже не игра нищо. Той даже не игра нищо. Я? Я, за 5 мана. 5-5, дай добре. Нещо... Бърз. Добре. Добре, добре. Много се забринем тази игра, между другото. Лошите имат такива, които ни убиват нашите работи. А пък нашите работи, като влезе в игра, ще умират сами. Да, смисъл, доста баланс има тук в вселената. Да, не, вселената винаги бил в баланс. Ми 4 за нас. Ако не е и някакъв кейс, сега вече не знам. Айде. А! Къде беше това? И ти ми дей. А, бил Ангели. Това е на Васил Арт Немезис. 6-3 Intimidate, май. 6-3 Intimidate, ще си ега 6-3 Intimidate. Не е ли? Не. То било ще бен слебър. Не, аз сложим поне един айланд, защото... Не ли знаеш, има някакви неща, които ако нямаш айланд, умират. Добре, сега нещо за 6 мана, аре титан. Един титан ли? Червен. Чай, малко да ги антапнем, така че...
Добре, ние умираме доста бавно. Малко по малко, би както гледам. Бавно, малко по малко. Ох. Това... Това ни прее баш жестоко. Еми да, то него е 6-3. Unblockable. I'm unblockable. Оф. Да, той ни вкарва по 9, вземи. Кво правим? Ми, кво правим, бъде? Тук дейфваме нещо. По принцип този е доста як, ама... Ама трябва си напред на борда, май. Аре, нещо за две. Чудо. Нещо черно, примерно. Хейст. Това сторм менти ти, бъде, заеби. Ми умряхме. Ми умряхме, да. Еми, добре, не си ще имаме време за да си довършим този матч. Мм, ей. Как не си? Ей, забава. А, да. Имахме време. Да. Добре. Добре. Еми, това беше от нас. Това от нас, да. Да, 2 часа и половина продукция. Да не кажа. Продуцираме. Продуцираме. Всякакви мнения, коментари, знаете къде е. Да, на терена в четвъртък. Също така. Друга седмица може пак да играем тоя формат, чот. Ще видим какво ще има друга седмица. Това е някакво готин драфт. Как има спирала, бате. Еми, какво беше? Преди беше Onslaught, след това беше Миродин, нали така? Да. Посега в момента е Миродин. Значи в следващия блок след Onslaught дойде Миродин. След Миродин дойде Равик. Или Камигава. Камигава е Миродин бях, нали? След Миродин е Камигава. Иначе му Камигава блок. Подозирам. Това е само да си било избрано. Може го... Може го викнаме. Това е фен. Може викнаме Сими. Да. Но не обещаваме нищо. Никога не се знае. Нищо не се знае. Това е много зет все пак. Очаквайте неочакваното. Да. Но това е, нали знаете. Какво следва тук да кажем. Вие сте присъщени. А така. А GGP е дилъра. Айде, чао. Чао.